Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност и това след обед да се съберем в Твоето име и вярваме, че преди ние да сме се събрали, Ти си тук с Твоя дух на това място и ни чакаш, за да ни благословиш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни изобличиш и да ни изцериш и очакваш от нас единствено да Ти повярваме, да вярваме на това, което Ти си казал. И да се смиряваме пред Теб. И да се пазиме от всякаква гордост и високомерие, защото Ти си противиш на горделивите. А на смирените даваш благодат. И затова ние се смиряваме пред Теб сега и молим. Дай ни благодат за хваление, дай ни благодат за молитва, дай ни благодат за говорене, дай ни благодат за слушане. Дай ни Твоята благодат и Твоя мир да царува в сърцата ни, да царува в домовете ни, да царува в това събрание. Помогни ни със страх и трепет да стоим в Твоето присъствие и да не забравяме пред кого стоим и в присъствието на кого стоим. Благодарим Ти за всички молитви, които Ти си отговорил. Молим Те да благословиш сега тази сестра Таня от Швейцария, която преди малко се обади. Ние сме се молили за нея. Тя дълго е страдала от това страдание. Швейцарските лекари и медицината нищо не са могли да открият. Но след молитвата изцелението е дошло веднага. Ние Ти благодарим за сестра Тани и за това, че Ти си показал милост към нея. Господи, виждаме, че в Италия чуваш молитвите, Швейцария чуваш молитвите, по чужбина чуваш молитвите, а между нас има хора, които се молим, молим, молим и няма отговор. Може би те вярват повече от нас, затова придай ни вяра. Амин. Да не се колебаваме, да не подценяваме Словото Ти, да не подценяваме силата Ти и присъствието Ти най-вече на това събрание. Да не би да сме си превърнали събранието в кафене тук, да се виждаме, да си говорим и забравяме кой е посред нас. Господи, моля Те също да защитиш това събрание. От лъжеучители, от лъжливи проповедници, учители на фалшиви учения, от магьосници, от гадатели, от ясновидци. Намери им друга работа и разпръсни ги от това място. Ние желаем на това място, Господи, да усещаме Твоето помазание, Твоята сила, Твоето присъствие. И затова Те молиме, Господи, бъди между нас тази вечер. Кланяме Ти се и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Кой номер е? Мога да се спомня. Имаше най-дъпочно по номерата. Ами, айде сега да изпеем 267-ма. Борба непрестанна е то с нас живот. Срещу плътта и сатана. Тук си написал тия, да не знам там как е в... Брат Христо, ти ги коригираш обаче, като ги пееме, като не става. Добре. Ако пише там словото, че ако семето предува в нас, сатана не може да се докосне. Ама като греша, той тогава не си. А това съм да го правя. 267. А все обещание 667. А все обещание... Престана е то с наш живот. Стой верен
Христа Твоя спас, Той верен стоя на Голгота за нас. И стой за Иисуса, спас за Иисуса, всякого стой за Иисуса. Твое всеоружие Бог все даде, нас правда истина все облече, и чрез благовестие том нам и рад, все воды носители своя сипат. Стой верен и ты за Христа Твоя спас, стой верен стоя на Голгота за нас, и стой за Иисуса, спас за Иисуса, всякого стой за Иисуса. Христа Твоя спас, Той верен стоя на Голгота за нас. И стой за Иисуса, спас за Иисуса, всякого стой за Иисуса. Против многочисленных и ще се укрепяваме в Господа ни. Молитва и пление ще ни държат, примерите ваши това ще блестят. И стой, Христа, Твоя спас, Той верен стоя, стой за Иисуса, твердь за Иисуса, всякого стой за Иисуса. Кога добре мине предстати спитня, ота так ужасната смертна река, той ще ни прие и ще тържествуваме с него вовек. И стой, Христа, Твоя спас, Твой верен стоя на Голгота за нас. И стой за Иисуса, твердь за Иисуса, вся Той верен. Това, казва апостол Павел, от нас се изисква да бъдем какво? Верни. Да му бъдем верни. Ако му изневеряваме, какво става се с нас тогава? Отпадаме от вярата, отрезва се пръчката и съхва и я изгарят в огън. Много е важно да бъдем верни, както Той стоя верен за нас, така и ние за Него. И всички тия изпитни ще паднат, защото Той помага. Сега тук брат Христо е надраскал смъртната река. Наистина символизира, Израел беше пред една река и трябваше да я премине и да влезне в обетованата земя.
И ние ще застанем пред тая река и ще влезнем в обетованото небе, където няма съблазни, където няма хитрости, където няма лъже учители, лъже пророци, а има Господ и ангели и от века му угодили свети. Така че за това говори тук Божия Дух, който е дал тия думи. И искам да извинявам брат Христо, когато правиш тия драсканите забележки, давай си сметка, че можеш да се опитваш да поправиш Святия Дух. Поправиш Святия Дух и после чудиш какво става. Той като е казал една дума, разсъждавайте върху тая дума. Добре, сестра Ваня, коя беше тая? 667. Стане това, което Господ казва. Небето и земята ще преминат. Ще угасне всичко. Но моите думи няма да преминат. Разбирате ли какво значат неговите думи? Неговите думи остават вечни. Остават вечни. Още една песен. Рождествената. Само, че не я знам къде се намира. Накрая ли е? Накрая ли? Thank you.
Тяви благовен, Спасителя на всички хора, Исус роди се дне. Малък е този град Давидов, малък е Битлеем, но е на радост на мир носител от Бога благословен. Там планина, да малко къщи, това е бедно село. А в селото малка църква, църквата е Бог. Малко селото, църквата малка, малек е Битле. Душата радост неземна, всеки новороден. Майко, моли се, Бог да направи църква и твоя дом. Всяка душа греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си не сотвори, той става Битлеем. Святия Дух ще му проговори и ще е благословен. Малък е този град Давидов, малък е Битлеем. Наистина е благословен Битлеем. Там се роди нашия Спасител в много скромна атмосфера, в една пещера, която е била превърната на обор. И така дойде, за да покаже, че Бог избра сиромасите, смирените, кротките, тях избра, а не великите и ние чу. Велик писател! Велик, не знам какъв, велик, какъв велик, човече, човек, велик. Айде да изпеем тая песен. Само Бог е най-велик. Знаете ли? Има ли ето? 655. Само Бог е най-велик. Кой номер е? 652. 652. Ама тук нема. 6-5-3. Amen.
Братя ли сме? Така казва апостол Павел. Живейте, обичайте се като сродници, като братя, като роднини. Понекога и братята се карат, и братята даже може да се избият, но трябва едни и други да си помагат и да се защищават, а и да се изобличават, когато някой от братята тръгне на там, дето не трябва. И когато брата го изобличава, другия не трябва да се сърди. Така, стигнахме до 15 глава от посланието към римляните. Ние силните сме длъжни да носим немощите на слабите и да не угаждаме на себе си. Всеки от нас да угажда на ближния си за негово добро, за назиданието му. Понеже Христос не угоди на себе си, но, както е писано, укорите на онези, които укоряват тебе, паднаха върху мене. Защото всичко, което е било по-напред писано, писано е било за наше поучение, та чрез твърдостта и утехата на писанията да имаме надежда. А Бог на твърдостта и на утехата да ви даде единомислие помежду ви по примера на Исуса Христа, та единодушно и с една уста да славите Бога и Отца на нашия Господ Исус Христос. Затова приемайте се един друг, както и Христос ви прие за Божия слава. Защото казвам, че Христос заради Божията вярност стана служител и на обрязаните, за да утвърди обещанието, дадено на бащите, и за да прославят езичниците Бога за Неговата милост, както е писано. За това ще те хваля между народите и на името ти ще пея. И пак казва: развеселете се, народи, с любовта му. И пак: хвалете Господа всички народи, и да го славословят всички люде. И пак Исаия казва: ще се яви Есеевият корен, и който ще се издигне да владее над народите, на него ще се надяват народите. А Бог на надеждата да ви изпълни с пълна радост и мир във вярата, така че чрез силата на Святия Дух да се преумножава надеждата ви. До тук. Така може да седнете. На два пъти, тя е по-дълга тая глава, ще я разгледам. Добре, че се разсъвличаме. Негодувахме май срещу климатиците, ама топла. Ние силните сме задължени да угаждаме слабите. Почти всички се имаме за силни, за много духовни, но когато трябва да угодим на по-слабите, като че ли ни няма там. Като че ли ни няма, а трябва да угаждаме на по-слабите, на немощните, на болните, на младенците във вярата, на тия, които сега са повярвали. Обаче ние сме готови да ги погледнем, миналия път говорихме за това, да не презираме тия, които са малки, слабите във вярата,
Славите във вярата да не осъждат пък другите, ставаше въпрос за ядене, за чисто и нечисто. И явно се проповядват много фалшиви учения по църквите за чистия всичко е чисто, да, така е, ама има и нечисти работи. Има неща, които са много нечисти. И не може един човек, който знае истината, да пристъпи тая граница и да кажа, ами за чистия всичко, чисти няма проблем, и това може да прави, това може да прави. Един стар вестник ми попадна, Общество и какво беше там. Брат Христо Количев е писал една статия и казва, всеки човек знае какво е правото. Всеки знае какво е право и знае какво е криво. Знае какво е добро и знае какво е зло. Така ли? Да. Всеки човек знае. Обаче, за да се изкриви правото, някои човеци учат право. И като учат право, почват да изкривяват правото. И намират параграфи, закони, по които да изопачат правото и да кажат, това е така. Това е така. Сега тук ме, една сестра ме помоли, да се помолиме да, за тежки се дела там. Историята е както при нас, нали, техния баща ли, майка ли имат двама бащи, една майка или обратно беше, при нас беше, ние имахме две майки, един баща, да се разберат помежду си. Обаче заповедта на Бога е категорична. Всеки да влезне в наследството. Това е заповед от Бога. Не може. И много хора. На мене не ми трябва. Ами не изпълняваш Божията заповед, щом не ти трябва. На тебе, ако не ти трябва, на потомството ти трябва. Не може да не си вземеш това, което е ти бащиния. И така ние се съгласихме отначало да се откажем и после ни дадоха под съд. Осъдиха ни и загинаха три момчета, чудесни момчета, защото имали са право на една шеста от имота на баща ми. Те взимаха къщата и така стана. Не се радвам, но и ние сме виновни. Обаче, какво да ви кажа? Адвокатите... Ами вие с сестра ти ще пиете, вика, по една студена вода. Е, защо да пиеме по една студена? И аз питам. Добре, ние с сестра ми, от нашата майка, която ни е родила и с баща ми са строили тази къща, ние нямаме ли право на по един леп? Съдийката мълчи. И съдийката и адвокатите са завършили право. Право завършили. И после той е толкова тънък, и тая сестра да вземе и да го прочете. Закон за наследството. И там пише, имат право на една шеста. И шамарите идва по. Защо? Защото Бог е казал, всеки да влезе в наследство. Всеки. Нема при него. Но ние, които считаме, че сме силни във вярата, не само, че трябва да приемем слабите, ами да носим и техните немощи. Да носим и техните немощи. Нали, някой се оплакал, Господи, много ми е тежък кръста. И Бог му дал един сън, че го носи на рамо и него и кръста. Толкова ни е тежък кръста, че ни носи, Господ ни носи. И нас и кръстовете. Друг пък сънувал, че пак, Господи, много ми е тежък кръста. И сънувал, че го завели в един склад и му казали, избери си един кръст. И той ходил, ходил, избирал, накрая избрал един кръст. Е, той ми харесва, защото е по-лек така и по... Може би е от чам, та е по-лесно се носи. И Господ му казал, еми това си е твоя кръст. Ти си избрал твоя кръст. Затова, ако си имаме за силни, трябва да помагаме в носенето на кръста, защото аз знам, че сестра Розалия носи много тежък кръст. Знаете, нали? Има други такива сестри. Кристабела носи голем тежък кръст. Други хора носят голем тежък кръст.
И ние на тия хора трябва да помагаме в носенето на кръста, а не да ги укоряваме и да ги обвиняваме, да ги презираме, да ги съдиме. Защото и Христос не угоди на себе си, така и ние не трябва да угаждаме на себе си. Да угаждаме на себе си. А ние си угаждаме. Угаждаме ли си? Какво да ядем, какво да пием, специални храни, нали? Какви беха тия, които немат отрови там и пестициди? Специални. Обаче тук искам да ви кажа за един продавач какво е направил. Едно сирене на него е написал био и примерно от 15 лева, а другото обикновено от 10 лева. А то е едно и също. Това био, вика, го изкупиха за ново време. А то е също сирене, вика, ама реших да пиша отгоре, че е специално. И го изкупиха хората, защото искат, защо? Да си угодат на себе си. Да си угодат на себе си. Угаждаме ли си? Угаждаме си. Какво да ядеме? Нали, трябва да има първо, па второ, даже и десерт трябва да има. И си угаждаме. А Христос не угоди на себе си. Както е писано, укорите на тези, които укоряват тебе, паднаха върху мене. Така ще падат и върху нас укорите на ония, които укоряват Исус, които укоряват Бога, нашите ни укоряват. И ще говорят против нас. И това е нещо нормално. И ние не трябва изобщо да се притесняваме. Напротив, радвайте се. Радвайте се, Исус го говори, не аз. Радвайте се, когато човеците заговорят против вас и кажат, че името ви е лошо. Защото така говореха за пророците. И горко ми, ако всички човеци кажат, че вие сте много добри. Защото така говореха за кого? За лъже пророците. А лъже пророците нагласяваха нещата както си искат. И ние се молим сега за една веселка и една белка. Аз се срещнах с веселка, тя е преподавателка в Софийския университет. И казвам, очисти дома си, очисти дома си от дъно, от тия боклуци, Дан Браун и така нататък. Брат Петре, ти много се заблуждаваш. Викам, добре, щом се заблуждаваш, разделяме се, но ти пак ще ме потърсиш. И сега е закъсала милата и се появява една пророчица в нейния дом и казва някои неща от миналия живот. И тя я приема за пророчица и тая жена и задига първо 30 хиляди, после още 30 и накрая един апартамент е завлекла. И се оказва, че тая жена е ясновидка. И сега се съгласи и Дан Браун, и Петър Данов, и тия. Ама защо трябваше да се стигне до там? Защото не слуша, защото тя има висше образование. Тя е преподавателка в Софийския университет и всичко е ясно. Всичко е ясно. А обаче какво се получава си? Идва лъже пророчески дух, лъже ги, мами ги и до там се стига. Но това казвам, защото Исус казва, който вас приема, мене приема. Който вас отхвърля, мене отхвърля. Запомнете го това, защото аз съм свидетел на хора, които закъсаха, защото ни отхвърлят. Защото им казахме, направите това, те не го правят. И правят точно обратно. Те знаят, понеже много знаят. И сега ви казвам това не защото ще се похваля, но се радвам на това, което се обади преди малко една сестра Таня от Швейцария. Тук на това место се молихме. Тя се обади и каза, имам страшно кръвотечение, проблеми в гениталите и следват ме специални апаратури в Швейцария, пръскаме луди пари там, нищо не могат да открият. Нищо! И ние се помолихме тук,
Господи, спри кръвотечението. Както она жена там се докосна до Тебе и Ти спре кръвот, така и на нея спри. И след молитвата тя ни слуша вини. Кръвотечението спира и тя и царя. Кръвотечението спира и тя и царя. Но след това сънува сън. Понеже по-надолу ще говорим да хвалиме Бога, а ние не искаме да го хвалим. Повечето от вас идват след като мине хвалението. И това го правят по всички евангелски църкви. Абе, какво правиш тук? Ви, нека мине хвалението, па тогава ще ти. Защо не искаш да хвалиш Бога? Защо? Защото аз за себе си ви казвам, па вие не знам какво изживявате. Когато от сърце хваля Бога, когато от сърце пея на Бога, аз усещам помазани и присъствие и силата на Бога. Че слиза. Когато от сърце му пеем. Ние закъсняваме, защото е ми да мине хвалението. Е, тук надолу, има ли го това тук? Нещо записам. Какво пише Исаия? Затова ще те хваля между народите и на името ти ще пея. И пак казва, развеселете се народи с любовта му, и пак хвалете Господа всички народи, и пак го славословат всички народи. Ние славословиме ли? Сега, 50-те християни и Божия църква, като се видим, слава на Бога. Но той е станал е така механически, слава на Бога. Ама от сърце трябва, жив Господ, слава на Бога, да прославяме Бога. И тази сестра Таня, и аз да се похваля, казва апостол Павел, не е за мое добро, но не се хваля аз. Но тя сънува сън, чува един ангелски хор да пее и вижда ангелите. Само ангели. И вижда между ангелите един човек. И този човек бил Петър Велев. И той махнал с ръка така. Здравей. И на другия ден е здрав. На другия ден е здрав. Сега ние се молиме за Норчето, Бог да открие причината, защо се намалява желязо. Защо тая жена не се молихме, защо има това кръвотечение, но Бог е и цари. Обаче ние искаме да разбереме откъде идва защо, за да може лекарите да ни помогнат и да ни царят. А трябва да повярваме, че Господ може да го изцери това, да го махне, каквото и ще да е. Сега, съжалявам, че трябва да го кажа това, но обаждат ми се едни сестри, искат да говорят с мене по духовни въпроси, като ме панат за слушател. Обясняват ми. А аз ви казах миналия път, и по-миналия, и сега не е случайно, че отворих New 7 една телевизия и има пряка връзка с двама професори от Швеция, които са открили, че мобилните телефони съсипат здравето на хората. Мобилните телефони съсипат здравето на хората. Аз ви казах какво видение имах. Една ръка, около един метър ръка, GSM-а ми стои на масата и пулсира. Червени сигнали и такива пиво. Това е сигнала, когато има радиация. Нали, аз съм бил на места в Козлодуй, атомната централа, и когато се е появи този сигнал, хората се изпаряват от цеха, защото има радиация. Тая радиация идва от GSM-ите. И той човек казва, до 2018 година 50% от европейците ще имат проблеми. Защото те изобщо не обръщат внимание на това. А ги облъчват. Ти облъчвания, казвам това, за да повтарям го това, което съм чул. Какво се получава? И показват. Но огромна част от тия, които използват GSM-ите,
Намаляваме се слуха на дясното ухо, на всички на дясното ухо, защото с дясната ръка държат телефон. Дясното ухо намалява масово. В Швеция е така. Около дясното ухо се получава рак на кожата и те показаха кожата, разни образования, там рани около дясното ухо. Дето си държите GSM. Но когато ви казах това, че една ръка хвана GSM и го изсвали, никой не ми повярва, защото след това пак продължавате да ми се обаждате и аз като ви държа, по един час ви обяснявате и ми говорите. По един час, ако ви оставам и говорите и ми обяснявате, че Бог е така, че Бог е иначе, че Бог това, и отговарям сега на тая сестра да не ми се сърди, с нощи ми се обади и аз викам, айде, нека да ми говори. Защото мен ме обвиняват, че съм бил законник и не съм разбирал правилно благодата, защото по благодат сме спасени. Тук не е ли говорено, че по благодат сме спасени? И после като сме спасени, може да си правиме каквото си искаме и ние сме си спасени, ама не е така. Така ли? Не, не е така, това е голема заблуда по църква. Ние сме си спасени. Апостол Йоан пише, защото тази сестра ми казва, брат Петре, писано е, всички са грешиха. Ако някой каже, че не е съгрешил, лъжи себе си, а прави и Бога лъжец. И аз казвам, да, първо Йоанново, първа глава. Знам, че е така. Знам го, усещам. Но 52-и псалом по славянския превод, не знам, там съм го запомнил, рече безумен в сърцето си, няма Бог. Всички се развратиха. Няма кой да прави добро. Няма нито един. Това е Божие слово, така ли? Няма кой да прави. И Бог търси човек, който да прави добро. А то няма. Така е. Обаче какво казва по-натам същия апостол Йоан? Ако някой види брат си, аз прибавя и сестра си, да съгрешават, нека се моли за него и Бог ще му даде живот. Но се цитира само този стих, а по-надолу? А по-надолу се мълчи, а по-надолу пише. Ако съгрешава не за смърт, но ако загрешава за смърт, не казвам да се моли. Тоест нема смисъл да се моли, защото ще изяде шамар. Ако прави смъртни грехове, тоя наш брат и тая наша сестра, която по благодат е спасена и върши смъртни грехове, нема смисъл да се молиш. Защо? Защото нема да стане и да се молиш. Тогава какво трябва да направи тая сестра и този брат? Да изповяда греха си и да го остави. Ако не го остави, пак нема да бъде изповяда. Да, помилва. И да го остави. Да го остави. Това иска Господ. Ама той помилва прелюбодейката. Е, помилва и кой каза? Иди си, не, съгрешава и вече. Ама ако тя беше продължила да съгрешава, мислите ли, че това, дето е казал, иди си вече край, тя е помилвана по благодат? По благодат сме спасени. Това не е от нас, то е от Бога милост. Но след като сме спасени, трябва да се променим. А какво значи да се променим? Да се покаем. Но много хора не са наясно какво значи да се покаем, казвам го от опит. Моли ми се тук за едно момиче парализирано и Господ ми дава съд. Няма да я изцеля, докато майката живее с този човек. Тя е вдовица, има право да се ожени за това момче, но тя живее на семейни начала. Е, това е. Семейните начала са на мода сега и те се веят. Няма да я изцеля. Тя сънува сън. Идват двама лекари и казват, няма да лекуваме дъщеря ти, докато не се покаеш. Аз съм се покаял. И тя ме пита, кога Господ ще изцери дъщеря ми? Когато се покаеш. Ама аз съм се покаял, бе, брат Петър. А живееш ли с Димитър? Ами живея. И какво се покаял?
Ма нали Бог е любов, бе? Ма кво се е покаял? Ама ние сме се разбрали, ама кво ще се разберете? Ама кво значи има един подпис, бе? Добре, бе, подпиши ми си, че ми подаваш апартамента. Дори един подпис. Какво значи един подпис? Поемане на отговорност. Поемане на отговорност. Ама Библията не пише да се венчавали. Е, как да не пише? Жено, доведи мъжа си. Няма мъж. Право казва, че нямаш мъж, защото петима мъже си водила и тоя, дето сега го водиш, и той не ти е мъж. Не ти е мъж. Щом не си се венчала, не ти е мъж. Това е положение. И ние казваме, ама по благодат. Е, да, по благодат. Ние сме по благодат. И когато вършим и тия грехове, какво става? Развеселете се и хвалете Бога. Гледах един концерт, даваха по телевизията, национални еврейски песни. И викам, те обикновено са много мелодични, има неколко така с евангелските църкви се пеят. И да видя този концерт. Знаете ли какво пеят в тия еврейски песни? Във всяка песен. Алилуя, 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 алилуя. Прославят Бога. Прославят Бога тия национални песни на евреите. А защо ние да не го прославяме и да не пеем? И повечко трябва да пеем. За да може и Господ да ни благославя и да ни помага. Повтарям това много пъти. Го казвам сестра Ана на 101 година и аз се попитах. Какви са твоите занимания сега като си на 101 година? Две занимания имам. Едната е да пея и да славя Бога. А втората е да се моля. Това са моите занимания. Това са моите занимания. Петър Димко пише в неговата книга, знам, той е бил дановист, люшкаше се преди да си замине, Ана сам, Ана там, Ана повярва искрено, че няма прераждане, а има възкресение. Два-три пъти сме се виждали с него, обаче какво стана накрая, прие, качи се на черния самолет. Но той казва, знаете ли защо българския народ беше много здрав? На времето българите беха много здрави, почти нямаше болници. В град Елена, ако има някой от Елена, ще подбърли, че е така. Е имало болница и там е имало един болен човек, който е оздравял. Обаче лекарите са му казали, ще те храниме, ще те поиме, ще ти храниме с пасти, с печени агнета, стой тука да не затворят болницата. Живей тука в болница, иначе затворят болницата. Пътувам на нова година, мисля, че ходих някъде до Герман и беше, с една жена я заговори, къде си ходила, бабо? Ходих, вика, в болницата, в не знам коя болница, на нова година, на нова година, вика, преди не знам, преди много години, била млада, и са я оперирали от апандисит. И се е наложил на нова година да бъде в болница. И бех сама, заедно с дежурния персонал, лекар и сестри, и заедно карахме нова година. А сега, знаеш ли какво е, вика? По коридорите е пълно с легла. Пълно е с народ болен. И Димко казва, защо е така? Защото българският народ пееше и прославяше Бога, пееше тоя народ. И когато отиват, аз помня като дете, православната църква, тия женици от село там, имаше хор, и горе имаше младежки хор, и цялата църква пее, цялата църква пееше. На нивата жетварката пее. Там друга копая, изправи се, тя е отпява. И в село Мрамор отивам пред един столетник, дедо Иван. Дедо Иване, ти сигурно си бил овчар, за да доживееш до тия години. А, овчар.
Аз съм работил и в мина, и в това, и не знам къде, и Кароцар, и Хамалин, и Зидар, и всекакъв. Колко работа е минало през мен. На какво се дължи твоето дълголетие? И той се усмихне и казва: на песента, брате. На песента! Стана ли сутрин, измивам си лицето, излизам да пусна добитъка да се напои вода там и почвам на двора да пея. И като ме чуе съседа, той почва да ми отпява. И той почва да пее. И какво пише Димко в неговата книга? Войниците пееха, учениците пееха, работничите пееха, селените пееха, целият народ пееше. Ма защо пееше? Защо? Защото имаше страх от Бога. И аз си спомням, когато се качиме на колата и тръгнеме за нивата, някой срещне там дедо ми и той вика: дедо Стояне, добра среща, дал ти Бог добре наборе, добро. Той мине там по край него: помага Бог! Иване, и оня се спре да копае или да жене, вика: дал ти Бог добро! Какво е това? Благословения! Благославяйте, а не кълнете! Благославяйте! И вие си мислите, това е древна работа, ли? Това е древна работа. А сега благославяте ли? Защо не смеете да благославите? Защото ви е срам. Че ще разберете, ще разберат хората, че сте вярващи. Нали? Какво беше вчера нещо, се разправих, кой беше там някой, и аз си видя. Бог да те благослови, тято. Оплаши се. Ма не бой се, бе, жено. Бог да те благослови. Благославяйте, благославяйте децата си, благославяйте ги. Бог да те благослови, дъще, Бог да те благослови, сине, Бог да те благослови. И тия благословения отиват върху децата ви, отиват върху приятелите ви. Да сте живи и здрави. Тая лекарката там, ендокринологка ли, как се казва там за захарта, премери ми захарта там, отивам при нея, тя вика: а, 5 и 4. Ами много хубаво. Ами радваш ли си? Викам: защо? Защото аз се радвам, вика. Докторката се радва, че мен захарта ми е в граница. Ма ти сова, вика, не се радваш. Ами, какво да се радвам? Аз го приемам, че това си е нещо нормално. Радвай се. И накрая, да си жив и здрав, дълги години. Викам: и вие да сте живи и здрава, на 81 година съм след 15 дни. Ама вие да ги стигнете и да ги надминете и да стигнете и до 100 години. Да, дай Боже. Абе, благославяйте хората, бе. И като го благославяме, ще дойдат благословенията и върху нас. Пастир Чо казва в неговата книга, 4-то измерение. Когато един човек изговори клетва, клетвата поразява първо устата, която се е изговорила. Първо устата, която изговаря клетвата, тя е поразена. И след това поразява и другия. И когато благославяме, първо устата, която изговорила благословенията, тя е благословена и тогава е оня, когато благославя. И вместо да кълнеме, научете се да благославяте, а и да не роптаем. Ще се яви есеевият корен, който ще се издигне да владее над народите, на него ще се надяват народите. Сега, какво да направим с тая ислямска държава, с тия джихадисти? Ами надявайте се на него. Ама вие не искате да се надявате. Вие не искате неговия мир.
конференции за мир. Когато Румен Николов ме разписваше, майор Николов, ми предложи, нали ще направим пастир, викам и какво трябва да правя? Ще те пращаме по международни конференции за мир, да говориш за мир, вика там ти умеш да говориш и така за мир да говориш на международни конференции. Ама тия конференции няма да дойде мира. Защо? Защото са изпъдили княза на мира. Княза на мира там ли е в тия конференции? Ми няма го. Няма го. Ние ще направим така, че християнството ще изчезне, тия от Брюксел там, от New Age. От New Age ще изчезне християнството и човечеството навлиза в ерата на Водолея. Абе какъв Водолей, бе, ей? Език ви за учеността, учени и немате акъл. Водолей. Господ владее над народите. Това е истината. Господ владее. Той допуска и войните. Той допуска всичко. Защо? За да бъдат наказани, у които не знаят какво бърсто левят. Сега, не се радвам на тия загинали хора във Франция. Жал ми е за тия родини на избитите. Обаче те си го търсиха. Те си го търсиха. Знаете ли какво казва една пословица? На мишка, на която е загинало да... на която е писано да загине, ще отиде да се играе с опашката на котката. Не казвам, че котката е исламска държава. Но казвам, че котката в смисъла е Бог. А те какво правят? Гаврят се с Исус Христос. Гаврят се с Мохамед, гаврят се с Исус Христос и там светло е свалил. Не е заговорене какви мърсоти са писали за Исус. Еми ще ядат бой. Същата история с американците. Брат Христо знае, брат Жоро също, мисля, че ги знае. Година и мисля два месеца преди това, повтарям го да ме чуят тия по целия свет. Събират се антихристите, масоните там в Нью-Йорк, в един град и си събират урината, собствената си урина в един варел. И донасят едно разпятие на Исус Христос и го слагат в варел. И казват, ето Бог не може нищо да ни направи. След това донасят една икона на Света Богородица с младенеца на Рождество Христово, слагат я на земята и донасят от зоологическата градина слонски изпражнения и я намазват с слонски изпражнения. И Дейвид Улкерсън говори в проповедта си, Нью-Йорк ще бъде непременно наказан за това страшно коштунство. Точно след една година гръмнаха близнаците. Арабите са виновни. Да, арабите са виновни. Дали? Те са виновни, ама те са камшика в ръцете на Бог. Те са камшика. И когато ние хулиме или се гавриме с това, което Бог говори и после... Ама откъде ни дойде? Ама ще ви дойде, бе. Ама ще ви дойде, защото вие не знаете какво говорите. Ще ви дойде. Аз съм свидетел, казвам го тук, колко пъти съм видял това. Любен, Костадин, там един от колегите. Пред мен тия хора напсуваха Бога. Един я отиде командировка в Бургас и го докараха умрел. Другия първо загина сина му, падна отгоре надолу с главата на плоча, пръсна си черепа и той писта, реве, там и пак хули Бог. И след много късо време и той си замина. Защо? Бог поругаем не бива. Не може. Ама Бог е благодат, Бог е любов, Бог. Така е, любов е. Ама той е Бог, който управлява света, ти ли човече ще се гавриш с Него? Кой си ти да се гавриш с Твореца на Вселената? Ама те са художници, ама художници, ама да знаят какво рисуват и какво пишат. И сега, казвам това, ето тук е Христо, майка му се вади и каза, задължили са ги децата да си купат Хитър Петър. И вътре в Хитър Петър гаври по адрес на Дева Мария и на Исус Христос.
вътре е вмъкнато в тая приказка за децата и задължава децата да го четат. Нема ли кой да се обади на тия там от Министерство на просветата? Казвам го, ако ще да ме обесат. Моли се за вероучение в България. Искаш да промена тия, които са Министерство на просветата. Няма да се съгласат, защото те са, така чух, предавам го, педераси. Там работят такива. Това чувам, това казвам. Нали, сега е гейове, малко, като кажеш гей, то нищо не е. Нема да се съгласат такива хора на вероучение. Защо? Защото те не искат да бъдат изобличавани. Те искат да си живеят както си искат. И да вършат каквото си искат. И сега милата ми сестра с нощи, дето ми обяснява това и това. Е, тия хора, какво ще стане? Ама апостол Павел пише, нали, по благодат сме спасени. Пише, да. Ама апостол Павел пише до римляните, който изповяда Исус Христос, че е Господ, и който повярва, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спаси. Така е, сестро, само че има тук нещо, което вие сте го забравили и не искате да го чуете, защото го е писал същия апостол Павел. Защото Божия гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които държат истината в неправда. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, на тях е известно. Защото Бог им го изяви. Понеже от създанието на света това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост се виждат ясно, разбираемо чрез творението. Така че човеците остават без извинение, защото като познаха Бога, не го прославиха като Бог. А ние не го прославяме като Бог. Ние не искаме да пеем. Ние не искаме да го славим. Не го прославиха като Бог. Нито му благодариха, но извратиха се чрез своите мъдрования и несмисленото им сърце се помрачи. Като се представяха за мъдри, те глупееха. И славата на безсмъртния Бог размениха срещу подобие на образ на смъртен човек, на птици, на четвероноги, на гадини. Затова според страстите на сърцата им, Бог ги предаде на нечистота, за да се безчестят телата и между самите тях. Те, които замениха истината на Бога с лъжа и се поклониха и служиха на творението, а не на Твореца, който е благословен до века. Амин. Затова Бог ги предаде на срамни страсти, както и жените им измениха естествената употреба на тялото в противоестествено. Така и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се в страстите си един към друг, струвайки безобразие мъже с мъже и приемаха в себе си заслужено въздеяние за своето нечестие. И понеже отказваха да познаят Бога, Бог ги предаде на развратен ум да вършат това, което не е прилично. Изпълнени са всяка вид неправда, нечестие, лакомство, омраза, пълни са завист, убийство, раздори, измама и злоба, клюкари, клеветници, богоненавистници, нахални, горделиви, самохвалци, немилост, несмислени, измислители на злини, непокорни на родители, безразсъдни, вероломни, безсемейно обич, немилостиви, които при все, че знаят Божията справедлива присъда, че тези, които вършат такива работи, заслужават смърт. Не само ги вършат, но и одобряват ония, които ги вършат. Ей, това пише също апостол Павел. И сега, тия хора, дето са избрани тук, вярват,
че Исус е възкръснал, ама като ги вършат, какво ще стане? Отиват към смърт. Какво значи да вярваш? Това значи да угаждаш на Бога, да се упомниш, да се свестиш, да се покаеш. И така ние ще хвалиме Бога, ще славиме Бога, ще пееме на Бога и ще изповядаме, че Бог царува. Че Бог царува. От Него зависи всичко. От Него зависи и здравето ни, и силите ни, и живота ни, и годините ни. Всичко е в Неговите ръце. Той като каже, всичко става. Една дума. Кажи една дума. И детето ми ще оздравее. Кажи. Ако можеш, помогни. Казва бащата на онова дете, което падаше от епилепсия. Ако можеш, повярвай. Има условия. Ако можеш, повярвай. Трябва да повярваш. Не може. Ако не вярваш, няма как да става. Ако можеш да повярваш. И така, Бог на надеждата да ви изпълни с пълна радост и мир във вярата. Така, че през силата на Святия Дух да се преумножава надеждата ви. Чрез силата на Святия Дух. Търсете Святия Дух. Търсете общението Святия, но се пазете от греха, защото няма да стане така, както фалшивите учители правят. Не се притеснавай, няма проблем. Сега да ви се сърди това брат, някакъв от племен, казал на сестра Сашка. Неговия син ходи там с някаква, според нейните изявления, някаква жена, която е с леко поведение, проститутка или каква ли е. И тя отива, предлага го на брата там да се молят, така, абе, сестра, Бог не гледа така на тия работа. Той се радва на хората. Радва им се, когато блудстват и прелюбодят. Така ли е? Това е лъжи учение. Радва ли им се? И после като дойдат шамарите, той им се радва. Както ние се радваме на животни, така той се радва на нас. А това да не се споменава между вас като свети. И какво казва там на първия апостолски събор? Какво решение вземах? Езичниците какво да правят? От какво да се пазят? Да не ядат. И да ожертвят. Да не ядат кръв. Ама нали за нас всичко е чисто, може да ядем и кървавица, може да ядем. Как бе? За чистите всичко е чисто. Ама тук пише да не ядат. Да не ядат удавено. Ако нещо се удавило в реката, да не го ядат. Или удавено от звяр, отдушен от звяр, да не се яде, защото кръвта е вътре в него. И да се пазат от блудство. Така ли, брат пастирю? Учиш там пасомите, че Бог гледа по друг начин на блудниците. Не е както ние. А пише ли го тук? Кой го казва? Святия Дух. Угодно беше на Святия Дух и на нас да ви пишеме това. Да се пазите от блуд. Да се пазите. Но тия, които са го направили и са го вършили, има надежда, има отговор. И този отговор е покаяние. Какво значи покаяние? Изповядваш го и го оставиш. И повече не се занимаваш. Така, до тук следващия път ще продължиме по-надолу. Сега имам един списък тук. Норчето, ще се молим отново за това нейно желязо. Но е добре тя да излезе напред и да се молиме, да бъде и царена, но тя трябва да повярва. Както тая жена, Таня, е повярвала в Швейцария, без да ме е видяла, без да ме е чула и е повярвала, че като се помолим и тук Бог ще е изцери, Бог е изцерил. Ние обаче се чудиме откъде идва проблема. Идва от греха. Александър и Кера Мария да ги благослови Господ с чадо. Аз съм свидетел на повече от 10 жени, които сме се молили за тях по 7 години, по 8 години. Спомням си само сестра Сашка, дъщеря и в Германия. 10 години има деца. Молихме се, Господ и даде
чадо, тя после вика, брат Петър, да се молим за още едно. Тя иска ли? Не иска, ама ние да се молим. А, не може. Щом тя не иска? Брат Стоянчо и Ели, две им даде. В там Хисара дойдоха случайно. Не е случайно. Ние сме отишли да се молиме за майката на кръсти болна от рак. Слава на Бога, Бог и чери, добре. И тия хора изплакаха. Този човек беше катаджи и сега е катаджи. Абе, обиколихме България, бе. Ходиме по разни язви, пие разни води, спи пред църквите, отпара църкви, не знам какво прави. Помолете се. Тя го донесе е тука. Тигна го и каза, Христо, родих дете. Обаче майки казали, тя казала, идваха едни хора, брат Петър и един човек, помолиха си за мене и ето аз съм бремен. Петър ли? Петър Велев ще ти вземе апартамента на тебе. Ще видиш ти, отиви при Петър Велев. На некои да съм вземал апартамента. И така, Александър и Кера Мария Гъркина. Господ, Александър е българин от Асеновград. Господ да ги надари с чадо, да му се радва. Кристиан, за апетит. Има ли? Добре ли? По-добре. По-добре. Недялко да бъде освободен от сега. Аз ви казах за това облъчване, обаче, нали, слушам го, нали, директно тия професори от Швеция казват, от GSM-ите се получава рак на кожата, рак, тумор в главата, увреждане на вътрешното ухо и губене на равновесието, увреждане на дясното ухо, защото дясната ръка работи. Още ако бременна жена говори често по GSM-а, такива жени раждат деца болни от аутизъм. Аутизъм знаете ли кой е? И понеже фирмата, която ги произвежда, казва, децата, които имат аутизъм, са от седмата раса, и те ще бъдат гени. Никакви гени, те са увредени. Те са увредени, тия деца. Майки, които са бременни, изсвърлете GSM-ите. Изсвърлете ги. И голяма част от младите получават психични разстройства. Психични разстройства от тия GSM-и. Бър, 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 бър. Сядам в метрото, цялата редица. Веднага бъргат и вадат GSM-и. Тъка, тъка, тъка. И никой не вярва, че ги облъчва. Че се облъчва. Недялко иска да се освободи от сега. Вързан за GSM-а и за компютъра. Сега компютъра е откритие, GSM е откритие, на техниката е напредна. Ама той е вързан, не мога да се освободи. Молете се, вика, не мога да се освобода. И какво? Върти се нощно време да гледа буклуците. Да се молим и за Хавина, и за родителите и в Лондон. За Здравка в Италия, миличката, ние ходихме с сестра ми, нейната дъщеря, не дъщеря, а внучка. Има едно хубаво детенце, то много притеснено, плаши се, пищи нощно време. Той е малинко на няколко месеца. Обаче до леглото му едно... Викам, какво е това тук? Ми вика, това брат Петре е баба Яга. Ма какво прави баба Яга до детето, до кревачето на детето, бе? Нали, те я рисуват, изкривена такава, с капела някаква. Ма изпърлете го тук. Не смея. Защо? Защото е на свекърват. Ама свекърват ти и кажи да си го сложи до леглото. Защо до детето тук? То е на свекърват. И какво да правим се? Ние се молиме, те си... Ако може така и така и така. Не може така и така.
Каква е тая баба Яга? Каква е? Има ли я некъде? Нема. Нема я, това е езическо вярване. Какви са тия кукери? Това християнство ли е? Не. Ами не е християнство. Тия дето постраваха на Бакаджика, какво правиха там? Празнуваха деня на тоя... На Дионисия? А? На Дионисия. Ден на Дионисия. На лозята. И тогава беше министър-председател, негово величество, цар Симеон Скоборготски, на неговото нали, венец от пръчка, нали? И Дионисий. Кой е това Дионисий? Ма това е езически бог. И какво стана там? Помете ги един рейс. Помете ги един рейс. Ма не може, Господ е ревнив бог. Не може християните да ходят да празнуват Дионисий. Мои колеги отидаха там в Гърция да празнуват Дионисий. И всичко било безплатно. И ние вика, минаваме по пет пъти да си взимаме нали, пържола с хлебче, с такова, чаша, вино, без пари. И какво празнуват? И те са много набожни гърци. Много са набожни, ама празнуват Дионисий. Ме спасявайте се, бегайте от тия неща. Диляна, пълно освобождение и церение. За да има пълно и церение, освобождение и пълно покаяние. Пълно покаяние. Не може половин покаяние. Съгласни сме това, което се съгласи да изфърлиме, това е нещо големо направи. Да се отрече от тия работа. Обаче има още, нали? Защото аз, когато взимах вашите книги, и мисля, че това не е случайно. Така в 4 часа през нощта аз отворих книгата и се насочих точно тази глава за сатанизъм, за тия съвременни рок-идоли. А тя беше посещавала концерти на тия сатанистски групи ICDC, Metallica. И аз лично мислям, че може би тя не е изхвърлила тия аудиокасетки. Защото се чудех при толкова молитви и това, което тя изхвърли, малко да се дръпнат напред нещата и мисля, че това тук намерих отговор. И просто сега съм поставила нещата така. Или оставаш в това толкова тежко положение, ако са ти скъпи тия касетки, защото те такова отвратително поклонение правят, аз не само тази книга, и преди така са ми попадали такива източници, ужасно сатанинско поклонение се прави и трябва наистина от дъното на душата си просто да извика за милост и за прошка и да се отврати и да отрече това нещо. Или оставаш с тия неща, които са скъпи, живота ти да бъде засипан и за вечността знаеш къде отиваш. Това са нещата, просто няма да. Много е трудно, защото ги е навързал дявола. Навързал ги е. Но да й освободи волята. Еми Господ да й освободи, ама и тя трябва да направи крачката, да изхвърли. Съжалявам, че го казвам, нали, тя може да ми се разсърди тая сестра, ето е преподавателка в университет. Ама може ли един християнин, тя ходи при брат Павел Игнатов? Тя не знае ли, че Дан Браун е богохулник? Тя не знае ли, че шифъра на Леонардо е гавра с Исус Христос? Какво търси в библиотеката и Дан Браун? Нали, съгласи се, ама сега се съгласи, като закъса. А преди ти не разбираш, ти не си чел, ти не знаеш, това е такава литературна измислица. Викам, добре, нека си прави литературна измислица с майка си, с баща си. Защо с Исус Христос си прави литературна? И ще говори глупостта. И това стои в библиотеката. И това е на маса християни. Особено на интелигенцията, които са завършили едно и две висши образования. Там! Дан Браун седи, на сестра ми една приятелка и тя. Петър Дънов, ти не разбираш, ти не разбираш. И все е болна.
моли се за Красимира. Викам, нема да се мола, нема смисъл. Защо? Ами тя си вярва в прераждане. Как ще става? А нема да стане. Нема да стане. Ели прераждане, или възкресение. Изберете си. Избирайте. И кога се прероди? Ще се прероди в принц и в принцеса след това. Ще се прероди и в принц долу при дяволите, ако не се покая. Аз го казвам на всеслушание на всички дановисти да се опомнат, да се свестат. Но те са вързани. Брат Пламен ще ви каже за тоя Адриан. Цела нощ, от вечерта до сутринта сме се разправили с теб и той накрая се предава. Вика, добре, така е, верно, вие сте по-прави. Обаче, после пак си продължи. После си продължи. Питаме по телефона. Да си ожена ли за жена, която не обича? А викам, не се жени за жена, която не обичаш, бе, как ще живееш с тази жена? Хората се женят за апартаменти, за къщи, за наследство, но това ще бъде съжителство, това не е семейство. Трябва да се обичате. И той казал на жена си, брат Петър Велев каза, че аз те напускам сега, да те напусна на жена си и да се ожена за една друга, дето я обичам. Брат Петър казал. А той това ми зададе въпрос. Да си жена ли за човек? А тя, той си е бил женен. Ама не е подписал. А? Живее с нея, ама не е подписал. Живее с нея, не е подписал, защото Дънов казва, нема изневяра, нема прелюбодейство. Има разнообразие в любовта. И сега българите празнуват, телевизията гърми за един такъв тенисист, както беше името, Григор. И него го питат, ами, що се разведохте? Еми, защото и на жена ми вика, и на мене ми трябва нещо по-свежо. И телевизиите гърмат и го рекламират и го показват. Той е човек. И сега младеща лети там. И той казва, на мен ми трябва нещо по-свежо. И на нея и трябва нещо по-свежо. Е, какъв е това морал? Ние сме християнска страна. Европа е християнски континент. Какво му е християнство на Европа? Кое? Кое е християнство? Така, молиме се за брат Симеон, некои знали за мъжа на Фикия. Симеон е получил инсулт. Знаете ли нещо за него? Некои знае ли? Баптистката църква. Виждали се го скоро? Кова? Онзи ден се го виждали добре. Добре? Значи съм взел се. Да се молиме за брат Мирослав, който се намира в Германия. И за неговата майка Лили казвам това, те ми се сърдат, е тук е норчето, тя ще ви каже. Един месец и половина или два месеца беше при нея, гледаше тая жена срещу заплащане 5 лева на час. И тя ми казва, щом влеза по този апартамент, чувствам някакво демонично присъствие. Абе, викам да не се заблуждаваш, това демонично да не си върви с тебе, тук и ти отида. Не, оттам излизам, съсипам. Напусна, тя отиде една медицинска сестра. И тя сега е там, сестра Таня е изпрат. Тук ли е сестра Таня? Тая медицинска сестра е християнка, вярваща. И тя казва, болницата, аз обслужвам най-различни хора, и психично болни, и натоварени, и какви ли са. Като влеза в този дом, чувствам страшно демонично присъствие. И аз си казвам, дай да ти прегледаме книги какви. Там една голема книга имаше, красива, нали, много хубава. Отворих я, йоги, какво беше другото там? Норе, какво беше другото? Хомеопатия. А вярваш ли хора? Ама тук хората пишат, те казват, че в Европа има цели болници и клиники по хомеопатия. Ма викам, това е сатанинско учение. Ама нали знаеш какво е хомеопатия? Една капка отвара от някаква билка, се слага в един варел от 200 литра
и от тоя барел се взимат неколко капки, капят се на едно тебеширче на креда и раздават на народа и той гълта и уния си пълнат джобовете и народа гълта и вика добре са. Ама изсвърли тая книга. Добре, тая ще изсвърли. Ама дай да видим и други. Не, не, не. Другите книги са на внучката, не може. Не може. И сега тая жена вика, едва ми издържам. Излизам оттам като парцал. Демонично присъствие в домовете на християните. Обажда се една сестра. Не може така да говориш. Брат този, Мирослав, е много духовен човек. Той е живял там. Това семейство е осветено. Този дом е осветен. Ама фактите са други. Фактите са други. Мен ми е жал за тая женица. Нека някой по-смел, по-силен, някоя сестра, която е духовно силна, предлага там 10 лева на части. Колко повече да отиде да я гледа. Но предупреждавам, ето ги, една, две, повтарат едно и също нещо. И аз им вервам, че е така. Че има такова присъствие. Защо е така? Ами защото библиотеките ви е пълно с богохулни книги. Богохулни книги. Отиваме при тая учителката, преподавателката по университета и гледам една книга там. Карл Велики. Карл Велики. Знаете кой е Карл Велики, нали? Половината Европа е владел. И викам, той е велики, не може да е велик, защото само Бог е велик. Но той е бил много велик. И Димчо взима една друга книга, съвсем друга, някаква. Отваря книгата и чете. Карл Велики е наредил да се прибави към символа на вярата, че Святия Дух, Фелиохвите, че Святия Дух излиза и от Сина. И е наредил на един там кардинал да напише специален труд по този въпрос и да се прибави, нали, и Фелиохвето. Обаче на 4-я Вселенски събор и на 6-я Вселенски събор е изговорено проклятие. Който прибави или отнеме нещо от символа на вярата, анатем. Анатем. И това е прибавено от Карл Велики, а не е прибавено от некой апостол. Когато Исус Христос казва, ще ви изпратя, ще измоля от Отца и ще ви изпратя Святия Дух, който от Отца изхожда. И сега излиза, че Исус Христос лъже, че не излиза, не е само от Отца. И той и ние казваме, махни го този карат. А, не, аз по този учен. По тази книга преподавам на студентите. И какво ще им преподадеш? Ще им продадеш нещо, което ще им замотаеш главите. И така, както искате, управете си къщи, колко пъти и аз. И брат Димитър Количев казва, пролетно очистване, есенно очистване, предпразнично очистване, очистете си домовете. Носат ви проклятие тия книги, които пишат против Исус. Така, молиме се за Йосиф от Израел, счупен, болен, ляв крак. А Адриан, има ли вести от Брюксел? Да, има. Добре, сега само трябва да се молим за остеопороза. От самите вливания, които са му правили лекарствата, получил остеопороза, със 7 см се е скъсил ръста му и с малидна количка, не може да се движи, просто няма да се движи. Това иначе е по-добре. Остеопороза, иначе да. Кръвта е добре. Всичко е точно. Кръвта е точно. Да. Но, знаете, че левкемия имаше на кръвта. Да. Сега за тая Таня от Швейцария, нали, тя предложи преди малко се обади, да се молиме. Има някакво заболяване на костите и там заболекаря и казал нещо, че от това заболяване на костите излиза нещо като смола, което уврежда зъбите. Да се молиме костите и Господ както изцери
и премахне кръвотечението, така да изцери и костите. Нали? Тя само тогава за това предложи. Сега предлага и това нещо. Да се молим и за един млад човек, брат Ради, да бъде освободен. Има демонична атака, но ние трябва да го посетиме и да видим какво има в апартамента му. Какви дискове, какви книги се четат, ако искате да се, ако искате да се оправите. Това, което постоянно се сблъскваме, е, че те, милите брати и сестри, искат да очистят нещо, ама само нещичко, за да отчетат дейност. Едно момче от аутизъм в Елин Пелин им казваме: изсвърлете тия богохулни книги. Изсвърлиха богохулни. Молихме се, детето си блъскаше главата в стената, в вратата, пада долу, удра си главата от земята и тия лъжи учители, това е седмата раса. Каква седма раса? Детето обладано име демон, бес в него. Молихме се, детето се оправи, почна да ходи на училище, но още не е добре. Казваме на бащата: ами свали ги тия дискове тук на тия сатанински групи, които възхват. Не, това няма да го пипат. Това ще си стои тук. Какво да направим ние? До тук сме. До тук сме. Излизаме си. Щом тия дискове са ти по-ценни от детето ти, какво може да кажем? Нищо. За дисковете открих, ако има някой печка в провинцията или тука, много хубаво върти, много хубаво се топлиш на те. Дискове. Много горят. А, да не ги чупа там, да ги тура печката. Чупа, да опасно, те си като стъкло, а в печката много хубаво горят. Така, да се молим и за Христо, иранец. Има нападения първо за работа, но чувства нападения, които идват от хора, които според него са магьосници. Той е иранец, но е християнин. Говорихме и носи името Христо. Говорихме за вярата, за кръщението, за... Въобще чувства се, че човекът има познание, има знания, духовен човек, но да се молим за работа. Дълшат има глаукома на очите и на двете стави остеопороза. Да се молим за Красимир, да го опази Господ от лоши приятели и за добра, подходяща за него работа. Да се молим за Йордан от Пещера. Неговата дъщеря се обади, че сме се молили преди известно време. Той е имал рани от залежаване и раните са изчезнали. Сега обаче отново са се появили, защото той нещо е отпаднал духовно. И като отпаднал от духовно, паднал е, ранил се, залежал се, раните отново се появяват. Тук като сме на зор, търсиме Бога. Като се подобриме, също като израелтяни. Като се викат към Бога и Бог ги помилва. Помилва ги, те пак се отклонят. И пак почват да грешат. И пак идват шамари. Да се молим и за Йордан и семейството му. Тук идват с двете си дъщери. Знаете, там някъде сядат. Той също има проблеми с краката и равновесието. Да се молим за сестра Иванка от Тетрополе, коксартроза и болки в кръста. Миналата събота беше тук седнала. Сестра Иванка, много мила душичка. Да се молим и за нейното изцеление. Да се молим и за Антоанета, която беше тук миналата събота. Нали, мен ме укориха някои, че съм я прекъснал. Обаче искам да ви кажа, не може колко и да сте болни, колко и да ви боли, не може да ставате по време на служението, да ставате и да говорите и да предлагате. Идете в една православна църква, идете в Александър Невски,
Идете и там свещеника чете от Евангелието и нещо друго да му кажа. Оче, чакай сега, че аз искам да кажа нещо. Ще го направите ли? Нема да го направите. А тука го правите. Нали на всяко място, където двама и трима са събрали Божието име, Исус е тука, той не ви ли вижда. И сега аз ви казвам, седни сега, тя става пак. Абе седни, а моли ме. Ама знам, че те моли. И те е болело до сега. Още маничко потрай. Още малко. Брат Петре, много жестоко постъпи с тази сестра. А не може да ставате по времето на службата. Ние правим изключение. Не сме фанатизирани точно да спазваме ритуала тука. Нали, като има такъв случай, молиме се. Молиме се. Но молиме се, трябва да има ред тука. Какво е това? Иначе стана кафене. Всеки става и всеки си говори и предлага. Така, продължаваме. Йордан от Пещера, стара Иванка. Стайко се обади по телефона, че е болен и не може да дойде. Вика, ако мога ще дойда, но се е разболял. Знаете го, Стайко, това е син на Стойчо Стоев. Беше пастир в Варненската 50-та църква, много добър проповедник, слушал съм го, но защо Стайко е на това дередже, не знам. Има си проблеми, но ще се молим и ние сме задължени да се молим и за тия хора. Да се молим за сестра Цветанка, Коляното и... Николай, всички кости. За двете колена на сестра Розалия. За Марта, сестра Марта и Николай имат проблеми. Тя от време на време се обажда и към моля ти се веднага, защото ме е страх. Нещо става с Николай. Добре, и тук сега ще прочета и другите нужди. Господ да се смили над всичките тия нужди. Малко некои от вас ми годуват, че ги четеме, обаче нищо, потърпете малко. Да се молиме Бог да подари душе спасително покаяние на работодателя ми, Илия, за спасение и изцерение. Бог да благослови това работодател. Да се помолиме за покаянието на моя съпруг, Люси, моя син Християн, 6 годишен има епилепсия, Борислав. Борислава. Епилепсията е демон. Той род не излиза, освен чрез пост и молитва. Пост и молитва. Това е Борислава. 6 годишен миличкият. Това е страшна работа. Едно момиче имаше, което беше падаше от епилепсия. Отидахме при Страмара Димова, тя влезна. Искам и това да ви кажа, което ми направи впечатление. Сестра Мара Димова имаше на стената една голяма картина. Исус Христос, Господ Исус Христос, Гециманската градина е седнал на един камък и се моли. Луната го огрява. Това момиче като стъпи на прага и погледна картината, изведнъж изпищя и се среза и падна на земята. Аз застанах над нея и казвам, дух епилептичен в името на Исус, напусни, излез от нея. Но духа отговори, вече не тя, а друг глас. Няма да излезна, защото ние сме двама. Първия идва, разбутва къщата и тогава аз влизам. Кой е първия? Греха. Не знам какво си е помислила, когато е погледнала картината на стената. По адрес на Исус. Не знам. Защото много евангелски християни е така. Идват от Плевен едно семейство художници, аз имам същата картина. Седнаха и викат, брат Петър, какво е това, бе? А вие християни ли сте? Да. Но това не знаете ли какво е това? Ама какво е това?
една картина, изобразява Исус Христос, седнал в Гецсиманската градина и се моли за тебе и за мен. Ма не може такова нещо, ти какъв християнин си. Това трябва го изсвалиш от къща. И какво да сложи там? Другаря Ленин или някой друг? Като влизат, някои хора се стъписваха на времето, като е по време на комуния, влезе вътре и така прави. Стъписва, като погледне. А това момиче падна на земята и почна да пищи. Няма да излезе, защото първия идва и разбутва къщата. Кой е първия? Греха. Греха разбутва къщата, отваря вратичка и той се вмъква. Дух ли е? Дух е. Казвам го това, за да знаете. А това защо е станало, не знам. Може да има наследствена обремененост. Но това дете много трябва да се пази и майка му, и баща му от грех. За работа на Валерий с почивка в неделя. Господ да намери такава работа, че хората в неделя такава работа си намирайте, да може да почиват. За жилището ни подкрепете ме молитва Дима. За покаяние на моя дом и майка Станислав. За покаянието на моя дом и род Ровена. Исусе Христе, предавам сина си Атанас в Твоите ръце, да го изцериш и приближиш към себе си. Исусе, Ваша сестра Гинка, благодаря Ти, Господи Исусе. В този момент Атанас, ако го виждаш, кажи му да вика, няма нужда да вика с глас, но вътре сърцето му да вика. Исусе, помилвай ме! Исусе, помилвай ме! Той къде е? В реанимация? Не, аз искам да благодаря на цялата църква и на всички брата и сестри, които се молиха. Те го оперираха. Операцията ми да сега искам да ви помоля да продължим да се молим и Бога да възвърне силите вече стара. И да възвърне силите и да го изцели напълно тази болест. Той вика към него, че те видят на Бога си. Той идва тук, направихме отричане, молихме се, нали идва? Той ваше е такова, ние не дом го спочете, моля се, промяна има в него. Но да се моля, не Бог да го послужи. Ама искам нещо да ти припомна и на тебе. Некои книжки там и некои работи от дома и некои дискове, ако стоят там, ние може да си викаме колко искаш. Трябва да очистите дома си. Разберете го това. В Кюстендил отиваме. Всичко сме очистили. Всичко! И като отидахме там, един кашон. Богохулни книги. Кашон! Не може. Очистете домовете си. Разберете ме. Нема да ви чуе Господ. Това са фалшиви учения. Ще си държите книги богохулни в дома си. Писано е ясно, не внасяй никаква гнусота в къща. А това, което е против Бога или нещо богохулно, е гнусота. Вие не ми вярвате. Нали? Аз знам, че не ми вярвате. Защото чух преди една или две седмици. Домове, в които има масонски значи, няма да бъдат изцерени. Масони не изцеряват. Виновни са за проливане на реки от човешка кръв. Обаче никой не ми вярва. Масонски знаци по домовете им. На новородени, кръстени, не знам какви, вътре масонски книги, масонски знаци. Пирамиди. Пирамидата е масонски знак. Пирамидата. Дето ги погребаваха комунистите, им слагаха пирамида на гроба. Това е масонски знак. Петолъчката. Масонски знак. И това стоят ви по домовете. Пирамиди, какви ли не там. Въртат такива, как беха, махала. На всяка господна вечера брат Димитър казва, това е бесовската чаша, бесовската чаша. Не може да пиеме от бесовската чаша и после да пиеме от господната чаша.
Очистете домовете си и малко се насилете. Ма тоа не дава, ма оня не иска, ама това е на дедо ми, ама това е на баба, ама това е такава родова, такава, как се казва там, родов демон. Изфърлете, очистете домовете си. Да се помолиме за Камена от село Бурмазово за здравето и сестра в Господ. Господ да се смени за Камена от Бурмазово и да й цари. Господи Исусе Христе, нека думите на устата ми и размишленията на сърцето ми да бъдат благогодни пред Тебе, Господи Исусе Христе, моя защита и мой избавител. Амин. Благодаря, сестра в Господа. Амин. Господ е мой защитник, моя крепост, мой избавител. Така че, сестра Гинке, не ти се карам, но направете, има причина, разберете ме. Не може Господ да влезе в дом, в който той не е на почет, а е на почет некои си там, друг. Не може, разберете го, избирайте. Обаче не искаме ем да сме със света, ем да сме с Господ. Ем да угаждаме на света, ем да угаждаме на Господ. Сега Пламен и за твоята дъщеря казах, има масонски знаци там в някакви книги. Това няма значение. Това няма значение. Ще си ги държи там в книгата с масонските знаци, с пирамидите, с другите работи. Е, чуйте го, нека брат Димитър. Това е бесовска чаша, разберете го. Бесовска чаша. Брати и сестри, моля, помолете се за съпруга ми Станислав, синовете ми Огнян и Петър. Господ да се смили над нас. Благодаря ви, сестра Мария, за синовете Станислав. Господи, за Огнян и Петър, и за съпруга и Станислав. Милост Господи. Моля ви да подкрепите в молитва сестра Антуанета, Бог да й даде пълно и спасително покаяние, простителност и напълно да я оздрави. Простителност трябва да прости на всички хора, без изключение, иначе не се получава. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеци, нито вашия небесен отец ще прости вашите. А щом не ви е простил прегрешенията, не може да има изцелен. Ако от сърце не простите, каквото и да са ви направили, да са ви ограбили, да са ви наранили, да са ви ударили, прощавате. Прощавате от сърце. Какво каза дякон Стефан? Помните ли? 7 глава от Деяния на апостоли. Какво каза? Когато пърляха камъни и го убива. Малко преди да издъхне. Господи, не им зачитай този грях. Не им зачитай този грях, че ме убиват. А ние не можем да простим, защото некой ни казал нещо на криво едно тук. Не им зачитай този грях. И естествено е, че такъв човек ще свети пред Бог. Брати и сестри, Бог ми каза, не проигравай времето си. А аз виждам, че важни неща не ми достигат. Важни неща не ми достигат, за да не си проиграя времето. Нека Бог да премахне объркването, немощта и всякакви пречки, за да стана наред ваша сестра. Не си проигравай времето в разни... Гледате разни сериали всеки ден по телевизията, това е загубено време. Това са измислени глупости. Лъжи. И ще, какво ще видите там? Изневяри, убийства и други неща. И пише там, като почне филма. Под 12 годишна не се препоръчва за деца под 12. Защо не се препоръчва? То не се препоръчва и за възрастните. То е същия боклук. Щом за децата не се препоръчва и за възрастните не е, е глупо. Молете се да имам
простителност в сърцето и мир ваша сестра. Ма сестро, и да се молим, ти трябва да имаш простителност. Много често има и такива бележки. Брати и сестри, молете се Бог да ми даде смирение. Ми смири се, да? Ами смири се, как да ти даде смирение? Смирявай се, като те напада, някакви ти мълчиш, ти се смиряваш. Не трябва веднага да го клъвнеш ти да бомбаш. Брати и сестри, молете се за духовното, физическото ми и душевно здраве. И в трите направления имам нужда от подкрепа. Амин. Децата ми да се върнат при Бог. Молете се, ваша сестра. Амин. Много е важно това. Е, това е най-важно. Да се върнат при Бога. Другото ще дойде от само себе. Сега, за да имате духовно, физическо здраве, молете се за ония, които нямат здраве. Молете се за болните и здравето идва. Когато се молиме за болните, ние получаваме също помазание, сила и церет. Така, сега ще се молиме, има ли някой да прослави името на Бога? Започваме много остро болка, тук в гърдите ми бръхме. За? Гърдите много остро болка започваме. В тебе? Мене, да, в мене. В гърдите? Да, ето. Еми, аре да се молим за бой. Наведете глави и чакаме. Господи, в момента я атакува болка, някакъв болестен дух. И ние те молим да я докосне с твоята прободена ръка, Исусе. Докосни се до гърдите и тази болка да изчезне в името на Исус. Болесни, зли душе, махай се от гърдите на сестра Бойка. В името на Исус напусти тялото. Вън от тялото и нечестивецо. В името на Исус напусти тялото. И Господи помилвай я. Господи и цари я. Ако е настинала, затопли я души свят. Изпълни я с присъствието си. Молиме те, Господи, благослови Бойка и цари я. Слава да бъде на името ти. Амин. Има ли облегчение? Да. Ти ли дигаш така? Да. Ама обърни се към народа, кой има да кажеш. Мисля, слава Бога, имах нужда от работа, но ми намери работа. И другото, значи, брат Петър, чете тук бележките на сестренска смирение. Забелязал съм, че човек се смирява, когато Бог допусне нещо в живота му и той ще не ще се смирява, така че трябва ние да се смиряваме, деца. Ако искаме да наедеме шамари, защото да, с шамарите ще се смирим. Нещо да се случи, нещо да стане, нали, човек тогава се смирява и вижда как става. Нещо неприятно беше. Еми, то приятните неща не е това. Ако е приятно, как ще се смири? Да, неприятни неща. И процент е за теди. Стомакчето ли пак го боли? Добре, една седмица. Добре, оп, един ден разстройство. После сега нищо не има. Пак, но не бе, това е малко дете сега. Пак, какво се притесняват? Един ден, ами там лекар като вика, бе, не трябва да е така, ама нали... Добре, се молиме Господ да му даде здраве на стомакчето, храносмилателната степа. Се молиме, така и църка да се помолим. Един ден разстройство, след това все едно нищо не е било. После пак един ден, пак нищо. Така, ама то е така. Малко бебе. Аз не съм гледал деца, ама вие сестрите сте гледали и знаете. Има колик, има, не знам какво там. Децата е така. Предлагам докато молитва така. Зависи от храната, зависи. Но Господ да го изцери, да може всичко да си яде. А добре, друг има ли да прослави Бог? Разжава. Здравка Тонева ми се обади днес, получила е инфаркт. Кой? Здравка Тонева. Кой? Здравка Тонева се представя. Красно село. Инфаркт. Получила е инфаркт и тя прославя Бога, че останала жива, че на ней Бог е опазил. И съм нужен да не е попълно възстановен. Да, добре. Тя Бойка каза минали път, че не е добре, молихме се. Инфаркт е сериозна работа. Бай-пас.
Брати и сестри, аз искам да прославя Бога и да му благодаря преди, може би, седмица, да и две. Видях една моя съученичка и вместо да следа по стълби, аз скочих от по-високо място, обаче така стъпих, че така паднах на една такава спирка за рейсовете, че ужасно много ме заболя, ясно съм така, защото на нея паднах и колената на краката. Обаче, слава на Бога, няма ми нищо. Вижда си я... Нема, пухнато, няма чупен. Няма чупен. Някакъв път се притичам, започвам да говоря за някакъв гипс. Казах му, Господ си ме пази, не искам никакъв гипс. Благодаря му много на Господ, защото наистина ме пази. Слава на Бога! Слава на Бога! Ма ти как се залете към тая? Аз скочих! А, ти си скочила, ти еш при нея? Да, по-високо да отида да я видя, защото тя беше с гръб и се случи. Може би не беше волята на Бог да отида... Ами слава на Бога, че слава Господ те опазил. Направо го опази. Добре, друг някой да прослави Бога. Сестра Мара. Искаме да благодарим на Бога за Стефания от Стефания. Слава на Бога! Да. Слава Бога, че всичко е добре след операция. Добре. Кази, сестра. Да благодаря на Бога, че моята дъщеря Стела миналата седмица внезапно се наложи да оперира по спешност. Бяхме много оплашени, но всичко мина добре и сега се възстановява. Бог да я възстанови напълно. Амин. Слава на Бога. Той след операция на коляното, за Бог да помогне за пълното му възстановяване. Амин. И още една нужда искам да предложа. Говорих с съседката ми, нейната майка всъщност щеше да дойде жената дори да се помолиме, но отиде в болницата, защото дъщеря и след операция на главата имала е хематом. Да. Обаче след операция сега получила инсулт и просто вярва жената, плаче, искаше да дойде, сигурно ще дойде. Но не може. Но да я представя... Ами добре, ще се молим за нея, Господ да я възстанови. Има хора от инсулт, ги връща Господ. Но трябва да вярва. Ами те, много път съм говорила с тях, имат си вяра, няма толкова знание. Аз повече с майката говоря, нали? И да се моли, също тя да се моли. Книжка ваша за мирния договор, ще казах и че ще и там да се моли. Да, една друга молитвичка съм взимала от тук, пак беше разпечатана и я дадох и тя с нея се моли. Добре. Има, нали, да се работи, ама пак Бог да помогне и там. Добре. И аз не знам за моя син Матей, понеже това мъркоредна операция, нали, на крака, ако има някаква наследственост или ако има някаква причина, Бог да ми открие, защото аз не мога... Амин. Не мога... Матей. Матей. Добре. Друг. Рос. Да продължим за Йонка да се молим. Състоянието е същото. Няма проблема. За Йонка ли? Да. Йонка. И за сина ми Ангел. Вие по-рано предлагахте за защита на работещите от работодателите. Ако може да се молим за защита на всички деца, нали, наши близки, за такава защита. Нали, работи е примерно цяла седмица нощна смяна, без почивка. Аз знам, че който работи две нощни, две почивки. Да. А всяка нощ работи цяла седмица. Нали, ама подбирайте си работа, защото докато е млад е добре, ама после... И така, иначе 8 часа, но цяло седмица кара само нощ. Ето го. Молихме се за работа, Бог му намери подходяща работа. Сега се молим и за Краси, за работа, дай Боже Господа му намери подходяща работа. Защото това, което се молим е по Божията воля. Господ иска хората да работят и неговите деца да работят така, че в неделя да почиват, да прославят Бога. Или един ден, поне от седмица да почиват. Защото преумората не върши Божията воля. Може да ви плащат повече пари, ама то после ще ги давате за лекарство. Добре, друг
Марито. Искам да благодаря на Бога, тъй като една сестра Пенка от хосписа. Да. Тя е с две операции на главата му, на мозъка, като тумор, да прави операция. И беше жив труп, така не можеше, дясната страна особено не можеше да я мърда. И откакто я занесе, не можеше и да говори. Откакто я занесах този мирен договор, започна да го чете. И сега вече говори много добре. От 15 дена вече виждам десния крак се движи и има чувствителност. Него може да го повдига, да го мърда. Началото на седмицата, като ходих да я видя от тук, от лакета нагоре, вече ръката почва само да я вдигне. Тук, но тук още няма. И тя поръча специално да се молим за нея. Пенк. И да, Бог това, което е започнал, да го доведе до край. Завършено и целение, тя не е, какво знае колко жената на 70 и колко години е, но е пострадала, не е познавала Бога. И казва, колкото пъти чета мирния договор, толкова пъти се намирам в много неща, които не съм знаела, че са грях, но продължава да се моли. И така, Бог да я благослови. Ами, не са знали хората, вестник Дума писаха против мене там. Мойсел, Мойсей е записал 10 Божи заповеди, които трябва да се спазват. А Петър Велев е написал 54, които трябва да се спазват. Ама тия 54 са смъртни грехове. Ама аз Петър Велев не ги измукал от пръстите си, защото Православната църква се е измислила 7 смъртни грехове. А 50-ната 3 смъртни грехове. Ама всеки грех, в който Библията пише, той е човек, който извърши това, заслужава смърт, е грех за смърт. Един такъв грех е да удариш баща или майка. Какво пише Библията? Син, който удари баща или майка, да се осъди на смърт. Ама тук няма да го осъдят на смърт. Ама Бог го осъжда. Не можеш да биеш баща си, майка. Това е положение. Така че в този мирен договор тя се намира, и аз се намирам, и всички се намират. Един генерал каза, и аз се намирам. Той се намира, а ние, нямаме тук в тия 7-те, или в тия 3-те смърти, дето там на Бачо Киро казва, има само 3 смъртни грехове. Кои са тия 3 смъртни? Който похули Бога, какво ще му се случи? Бог поругаем не бива. Който похули Святия Дух, какво ще му се случи? Няма прошка. Няма прошка. Но те са си избрали хула против Святия Дух, самоубийство и още един, не помня кой. Кажи, брат Христо. Трябва да се покаявам. Ами преди една седмица тук дойде една госпожа, не я познавам, за да кажа, че е сестра. Почна да чете едни работи, аз си задавах така, помолих те да ми разрешиш един-два въпроса, обаче след това тя почна да чете някакви други неща, които нещо почна да ми ври вътре, това не се оправдавам, и повиших тон, даже исках да кажа едно, то излезе от устата ми друго. Мисъл такъв, исках да отсеча този дух на антихрист, а казах дух на антихрист да мъкне, и тогава тя почна да връзва духове в мене, и тук стена не разбория. Всички, които присъстват, можете да ми просите Господ да ми даде друг път мъдрост, как да общувам с хора, които, направо ще кажа, четат лъжи. Да сме живи и здрави до година, до 1 май 2016 година беше, брат Джоро. От тогава почвате, че така наречен меморандум, че ще стане това, онова, ще забранят кръщенията, ще се премести патриаршето от Константинопол в не знам къде си, такива неща. Това не е оправдание, моля да ми простите, Господ да ми даде мъдрост и себевладение, друг път да знам как да реагирам при такива случаи. Това е, изповядвам. Сега, благодаря на Бога, че ме пази. С нощи ми се наложи в тъмното, така се заплесна. И с колелото се движа в дъжда между колите, потоците коли. Ами не знам какво става, когато вари дъжд, нещо става, като че ли тия коли, като че ли побесневат, значи. И аз бягам малко по-надясно, да не съм в локвите. Те пък гледат да ме залеят с локвите, както да е. По едно време се разгневих, ето пак, разгневих се на,
не на шофьорите, на бесовете. А на какво ще знае на бесовете? Той си е без това му работата. И затова се покаяне за тази работа, Господи, пак даде себе владение и мъдрост и разум, кога, как да пътувам, за да не страдаме. Аз, брата, е случи нещо. Когато случи лошо нещо, а има хубави неща, като се случи. Ема те не водят към смирение, хубавите неща. Хубавите неща, говорят до прослава на Бога. Сега го чете брат Петър. Да славим Бога за хубавите. А па за неприятните неща, кажем, Господи, ти ме наказваш, благодаря ти. И пак, сестрата каза, защита от работодатели, не само, защита на християните от всякакви нечестиви човеци, защото пише апостола, в небе всички има вяра. Господ да ни защити от грабители, от притеснители, от догнетители и ако ги допусне, както казва брата, да се покайваме, за да не страдаме. Друго не се сещам, ако има другия път. Благодаря. Така, добре. Тук съм пропуснал една бележка отдолу се. Венета, болна от рак на 44 години, приела е Господ, Бог. Се молим и за Венета. Това е моята дъщеря. Сега, Антонио иска да каже това, че вие предлагате да се молим бе Бог да ви даде смирение. Но за да ви даде смирение, ви ще ви шамароса и вие се смирите. Как да ви даде смирение? Когато един човек се перчи, как да му даде Господ смирение? Удари му един шамар и той се смири. Така и с цели Израел. Навири глава Израел, почва да търси там други богове, шамароса ги Господ и те почват да викат. А човека сам като се смири и вижда какво представлява и вижда, че е немощен и едно нищо, и какво има да се перчи? Какво има да се перчи пред останалите? Когато казва апостол Павел, какво роптаеш, че ти немаш, когато всичко имаш? Когато тялото Христово, ние сме отделни части и всичко има в едно тяло. Има и очи, има и уши. И сега, отношенията ни към такива хора, може да дойде един лъжепророк. И какво е писано там? Когато някой пророкува, другите какво да правят? Да разсъждават. Да го убием с камъни. И другите разсъждават и му казват, това не е съобразно това слово, защото така пише. Ако някой пророк пророкува нещо, което е противно на това слово, него нема истина. Такъв пророк нема истина. И му казва, сестро или братко, съжалявам, но не те приема твоето пророчество. Такива пророци идвали при мене, трябвало е да се бием с тях и да се карам. Нема какво да се биеш, казваш му, това не е от Бога, не го приема. Не го приема. Така. Сега, има пророчества, които тук са казали и от брат Христо. До нова година ние ще напуснем това помещение. Не съм казал до нова година. Ама аз съм го чул. Ще го намерим. А до кога е било? Не на срок. Ама аз го чул. Да го повторя. А? Да повторя какво си казал. Какво си казал? Скоро ще ни изведа. Скоро ще ни изведа от тук. Скоро ще ни изведе Господ от тук. От тук. Сега. Кога? Слепа. Три неща. Тази църква постепенно ще запустее първи, това ще се проповяват други странни и човешки учения. Трябва тежко и горко на този, който посегне да я събори, тази църква. Ще бъде жестоко наказан. Това го помня, това казвам. Срок не помня да съм казал. Извинявам се. Е, добре, брат Христо, ама аз чух до нова година. Така съм се запечатал и чакам да дойде нова година, за да те изобличам, а то предварително ти го казвам, да си спомниш. Така чух. Сега тук има една сестра, която каза, аз тази църква ще я разруша. Преди 10 години. Ама нема да я разрушиш, бе, чадо, бе. И как ще разруши църквата, бе? Църквата е Христово тяло, бе. Къде сте тръгнали, бе? Ама това е Христово тяло и то не се руши. Къде сте тръгнали? Ще разруша това, ще разруша това. Внимавайте. Мисълта ми е това. Остави го да говори това пророк. И накрая му каже, брате, съжалявам, това не ти е от Бога. Не ти е от Бога. Идва при мен един пророк и каза, брат Петър, Бог ми заповяда аз да говоря на езика, ти да тълкуваш. Викам, добре, говори език.
Той говори, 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 аз си мълча и първам. Абе, що не тълкуваш, бе? И защото не ми се дава тълкуване. Ама Бог каза да тълкуваш. Абе, не е казал Бог, бе. Ти казваш. Абе, ти казваш, бе, човек. Ти си намислил нещо и ти го казваш. Как ще тълкувам нещо, което не ми е дадено да тълкувам? Ако ми се даде тълкуване, аз ще го кажа. Не ми е дадено, не ми се дава. И му казвам, излез сега вънка, аз ще извикам. Излезе, той след малко идва, властна вратата, вика, не мога да стоя вънка, духа не ми дава. А, кой е този дух, дето не ти дава? Какво пише Библията? Пророческите духове се покоряват на пророка. Значи, що не ти дава и не мога да стоиш там малко вънка, не ти от Бога, бе, човек, не ти от Бога. И го срещнах после на Сточна гара. Брат Тодор се казваше, брат Тодоре, имаш такава дарба да говориш на език, но немаш дарба да тълкуваш. Не дей да тълкуваш, защото ще едеш бой. Не дей да тълкуваш и да говориш и да се напъваш. Добре, извинявам се, извинявам се, брат Петър, извинявам. И други, такива пророци са идвали и слушай ги спокойно. Нека си каже и му казваш, това не е от Бога. И край. И той свършва. Особено когато става за политически събития, сега това ще падне, он ще си качи, това сега ще го свалят от власт, сега ще дойде един кой си. Не се занимайте с тия работа. Не се занимайте. Оставете Господ. Всичко, което четахме, миналия път, всяка власт е допусната от Бога, каквато и ще да е. И народа казва, всеки народ има тая власт, която заслужава. И един народ, като не върви правия път, Бог му дава такава власт да го пердаше и да го би и да го ограбва, както брат Христо казва, грабите. Ама ако този народ викне към Бога, ако се упомни, ако се покае, Бог му дава мъдри управници, които ги използва като канали за благословение. Може ли Бог да даде мъдри управници на България? Па може, разбира се. Аз съм 100% сигурен, че в България има много мъдри мъже и жени, които могат да застанат на управлението на България и да са канали за благословение. Но те не искат да се занимават с политика. Това е работа. Обаче Бог, ако им каже заставай там, той ще застане. Той ще застане. Обаче народа кае ли се? Не се кае. Само на Великден и само на Рождество Христово сме на църква, там. Бог иска да ни вижда всека неделя и всека събота. Кажи, брат. А, сестра, извинявам. Абе, малко не те чувам, но разбрах, че ако един говори нали, неправди, ние се съгласим с него, ставаме на негова страна, така ли? Да. Един лъже пророк, ако се съгласиме, ние цялата църква се връзваме от този лъже пророк. И затова трябва да ставаме и такива пророци, лъже пророци, да ги изобличаваме и да казваме, това няма да стане. Нали, за това казва, разсъждавайте. Какво да разсъждаваме? Дали е съобразно Словото Божие? Ако стане тук и дойде сега един и гад, не се покоравайте на върховните власти. Елате да дигнем бунт там, да излезем на това. Така ли е Словото Божие? Покоравайте се на всяка власт. Нямаме работа там при бунтарите. Там не ни е мястото, защото ще ни пане такъв дух там. Или нещо друго, нещо подобно. Нещо от този род. Напуснете тая църква. Излизайте от тук. Защо да излизам? Защото Бог го нема тук. Така ли? На всеко място, където двама и трима са забрани в моето и аз съм там. И тук е, и в домовете, и на Бачокеро, и на Конгрешанска, и на Баптистка. Чой ми се събрали? Неговите.
чу слово четат, него. Обаче там има други учения. Тук там има друго учение. И това е видението, което ми се даде за тия момчета. Тия, дето беха, се изгориха там от ток. Бели дрехи, отгоре черна жилетка. Допълнено нещо на това слово. Отгоре още нещо. А това нещо, кое пише накрая. Който допълни, Бог ще му допълни поразите в тая книга. Ще му допълни и после питат родини и близки. Ама защо стана така? Ами защото е приел друго учение. Не може да приеме. Ако приеме, то си е за ваша сметка. На ваша отговорност. Приемате други учения и после пишете. Добре. Друг има ли да предложи нужда? Брат Христо, извинявай. Така съм чул. Извинявай, може да си забравил. Но аз очаквах да дойде нова година. Нали? До нова година ще бъдем изведени от тук. Сега, ако сестра Ваня тук каже, айде марш от тук и ние на нова година си отиваме. Ма тя казва, че няма да стане. Добре, да сме живи и здрави до нова година. И след нова година. И след нова година. Моля? Винаги живи, не всякога здрави. Винаги живи, не всякога здрави. Кажи. Да. Да се помолим за Олияна от старчески дом. Защото е болна от множествена склероза. Каза ни сега, като ходихме онзи ден, че тя чете Библията, майка е подарила преди да умре. Вика, знам много неща и вярвам, че Бог може да ме излекува. Да се помолим за нея, защото е на легло. Вися. Това, което ми е открило за множествената склероза, е сексуален демон. Тя трябва пред теб да изповяда какво ги е вършила, като е била млада. Ако иска да бъде освободена, ако иска, изповяда го, признава го, казва го, да не се срамува, защото Господ това иска, да го признае. Тя вече го е оставила, ама трябва и да го изповяда. И тогава Бог действа. Тогава Бог, аз съм видял човек от множествена стрела, която призна, че е вършил такива грехове и си изправи на краката. Не можеше да мърдне от леглото, беше труп, когато каза, това съм правил, и това, и това, и това. И това тия, дето говорят, че зачистия всичко е чисто, тия грехове, които са сексуални, извратени грехове, чисто ли е това? И не чисто е. Това са гносоти пред Бога. И когато ги изповяда, подмамил го е дявола, извършил го е, извършила го е, признава го и Бог го вдига човек. Ама трябва да се признае. Иначе ако си калкави, ми даде, ама нали така, ама иначе, ама той ме съблазни, ама тя ме съблазни. Като там един брат пророк от Божия църква. Вярно е това, дето ти каза, ама тя една мръсница ме съблазни. Тя една мръсница го е съблазни, а той къп е. И тук шеха да ми бият тук. Нема да говориш, ти не знаеш къп пророк е той. Той е главен пророк в България. Ева. Понеже той ми пита, имаш ли нещо за мене? Сега като се молих, а той е пророк. Вика, Бог ти даде на тебе нещо. Казвай пред хората. Викам, искам да ти го кажа насаме. Дай ти излезме вънка и да ти... Не, тук ще го кажеш пред хората. И аз казвам. Господ казва, че си изневерил на жена си. И те като гръгнаха също. Ти ли бе? Ти ли ще кажеш? Ти за къв се мислиш бе? Той каза така. Тихо. Вярно е. Само, че една мръсница ме съблъзна. Нема да се оправдаеме така. Вярно е, сгреших, съблъзних се, виновен съм, аз съм виновен. Аз съм виновен. И Господ действа. И пророка си замина. Защото се оправдава. Не може да се оправдае. Това е положението. Значи ние винаги им казваме и ги подсещаме за това, за същото. Нали, питаме ги. И те си признават, благодаря на Бога. И слава на Бога. Тя е една от тези, които си призна. И слава на Бога.
Господ да я докосне и да я изправи. Като го е признала, тя се е освободила от този грех. Тя е свободна. Добре. Друг? Къде? А, извинай се. Ами, искам да прославя на Господа, защото Той е жив и помага на всички, които го призовават. Слава на Бога. Преди 2 години дъщеря ми получи перитонит. Господ помогне и избави. След това се оказа, че има рак на стомаха. Господ избави и тогава. Сега се оказа, че има разсейки. Преди 2 месеца оперираха и отдолу всички гинекологични неща очистиха. Но аз вярвам, че Господ ще даде победа на всичко това. Тази бележка е последната, която е прочетен брат Петре. Това е което Венета. Искам. Венета. Венета. Знам, че и днес да премине, тя ще бъде при Бога. Защото всичко е премълчавала, всичко е просила, прекрасна съпруга, прекрасна майка, казва: Боже, обичам те, прости ми за всичко и така нататък. Нося тук една грешка. Господ има план. Правила ли отричане от наследствени грехове? Да. Правила? Да. Да, добре, защото искам, ние не знаеме. Искам да те помоля, ако имаш. Ако имаш възможност да дойдеш от домашни. Може, само че ми оставиш адрес. Да, с нощи ни изписаха в болницата на Сердика. Всичко е добре, обаче не може да става. Това е Бог. Ще дойдем. Имаше един такъв, който не можеше да става. Брат Димитър го познава и се казва Димитър Шишков. Сега е жив и здрав. С разсейки по всички вътрешни. Черен дроб, гениталите, жлъчката, стомаха, червата. И лекарите му казаха: ще дойдеш след 3 месеца, сега ще пиеш само сироп и такива и пюрета ще ядеш. И след 3 месеца ще дойдеш да те оперираме. А те са направили сметка, че след 3 месеца и замина. Сега аз като бех при кардиолога, вика, ще дойде след 3 месеца на контролен преглед. Викам, сигурно и кардиолога ми слага 3 месеца до тук. Обаче отива след 3 месеца Митко Шишков Пирогов, гледат му изследванията, гледат първите, гледат вторите. Абе, кой те лекува? Той казал: еми ти, доктор. Той казал: аз? Е така, аз? Ама ти ми каза да ям само пюрета и да пия течни храни. Гледа, гледа, гледа и вика: отивай там при тоя районния лекар, там в поликлиниката. Отивай при него. А преди това беха му казали: от районния, с тия документи, при районния лекар, оттам ще ти идва една сестра да ти бие инжекции за успокояване на болки. Отива той там, обаче Митко ми каза: знаех, че е еврей. И вика: на това ще му кажат, а пък какво ще да става? Ние сега говорихме: не се срамовайте. Не се срамовайте от това да кажете: а Господ ви връща от смърт в живот, ама той може да е комунист. Какво като е комунист? Нека и той, Бог иска и комунисти да се спасят. И евреи да се спасят. Димитре, кой те изцери? И аз казвам: Господ Бог. Той се изправи, погледна ме, ма така ме гледа и така и аз го гледам. И той ме гледа, аз го гледам, 5 минути се гледам. Накрая вика, наведе глава, написа нещо и каза: в понеделник на работа. Това е се. Ако го вярваш, това може да направи Господ. Какво е за Господ да го очисти? Венета да я очисти от тия разсейки. За него е нищо, всичко изчезва, всичко изгаря. Но когато се помолихме за него, нали аз имам предварително такова предупреждение, че Бог ще го изцери, но да не го докосвам. Така ми се каза в сърце. Дигнах ръце нагоре: Господи, изгори всички разсейки. И той отдолу почна да пищи, да вика: оле, огън се запали! Гора целия! И аз викам:
Гори, Господи, всичко да изгориш. И после като свидетелство той, брат Петър, не ме пожали. Не ме пожали, аз гора, той вика, гори, Господи. Разбирате ли, че не трябва да ви жалим в такива моменти? А по-добре да го изгори. И след малко викам, ставай, не мога, ставай, не можеш. Ставай бе, човек. Той лежи там на леглото и прави така. Така беше ли? Абе, преди като кажа така, вика, страшни болки тук, не мога да кажете. Бе, ставай бе, стана той, наведи се надолу, наведи се на другата страна, майка му коленичила на вратата там, това ми се се запечатали тези. Майко, нищо не ме боли. Срещнаха се, имаше малка масичка от махаголово дърво там, пред масичката. Прегърнаха се, е така, течат сълзи по лицата й. Покани ни долу, нали те имат двоетажна къща, слезнахме долу, тя беше изготвила пиле ориз и на него му дава пюре, такова некои, той го отмести, вика, сипи ми от пилето. Сипи ми от пилето. И почна да яде и това е толкова. Огън се запали. Това е Бог. Ама не го направил брат Петър, защото некои си ми е брат Петър го изцели. Не го изцелил брат. Исус казва, ако чрез Святия Дух, чрез Святия Дух бесове изгонвал, други преводи, ако чрез Божия Дух бесове, той е едно и също. Дошло е до вас Небесното Царство. Божия Дух върши дела. Ние изговаряме думите, ама Бог върши. Когато има вяра. Когато има смирение. Обаче майка му беше много смирен човек. Смирена женица, плаче, сина ми, болен е, единствени, моля ви се, молете. Смирила се. И ето резултата е на лице. Димчо ще го разкаже за неговата баба. Димка ли се казваш? Да. Баба Димка. Баба Димка умира с рак и разсейки. И майка му е казала, иди да видиш баба ти Димка, защото си отива. Не, да я видиш. Блага. А? Блага. Блага, блага. А Димка е другата. Баба Блага, иди да я видиш. И той вика, би ли дошъл да ме придружиш, иди да видя. И отидаме ние и аз се питам. Искаш ли да направиш едно отричане сега по мене долу, да стучиш мир с небето, защото ти виждаш на къде отиваш, нали? Виждаш на какво държи си. А от тоя мирен договор ти зависи къде ще бъдеш в небето. И тя вика, ми добре да го направим. И почваме мирния договор. Отричам се от Сатана, отричам се и Димчо е зад мене и ме свършихме мирния договор и той вика, брат Петре, абе, нещо усещам, ти усещаш ли го? Викам, усещам го. И тя на кръвята лежи, там се свила на кръвай. И аз го усещам. А, щом го усещаш, ставай. Не мога да ме пипай. Ставай, бе, жена, ставай. А мъжа и гледа през вратата, така да никъде и гледа. Викам, ставай. А кревата беше, запомни го, малко по-висок от нормалните кревати. Не знам какъв беше по-висок. Така че е до тук, бе. Ставай! Панаха за ръката, тя стана, тръгвай! Не мога, тръгвай, тръгвай! Тръгна тя и аз я пуснах. Отивай! И тя почна да ходи и стана. Димчо се обърна към дядо. Дядо, видя ли какво направи Господ Бог? Виде ли? А той вика, вие знаете моето становище относно вашето верил. Бам, затвори вратата. Виждат и не вярват. Виждат и не вярват. Неговото становище относно нашето верил, той си има становище, човек. Така че, сестро, това са хора, още един превещия. Сънувам сън. Иди, това беше преди 30 години. Или 31.
ще те поканат в Герман. Там има една жена, която умира, болна от рак, с разсейки по всички вътрешни органи. Помажи я и ще я изцера. И аз отивам, а връщам се от село и вървя по улиците на София, там от Централна гара идвах. И срещам две сестри, те се смеят двете. Викам, защо се смеете? Нещо да не съм се нацапали, нещо на мене ми ли се смеете? Не бе. Абе, питам Валя, къде мога да го намеря това Петър Велев и така, къде ще го намериш? Е, той иде срещу тебе. И затова се смеем. Ето, Господ го праща срещу тебе. Имате ли проблем? Имаме. Братовчетката на мъжа ми умира. Да не сте от Герман, от Герман. Айде, отивам. Помазах я. И тя казва, тук си натисна коремната област, трябва да стана. Викам, ставай. Трябва да отида до туалетната. Отивай. Майка ѝ се опули, а тя не можеше да стане от леглото. Значи сега. Сега може, нали? Може. Стана, оправи се, изчезнаха разсейките. След 5 години почна да ходи, обиколи всички евангелски църкви и почна да ходи на зъбчето, там най-и харесва, долу, да. Втора 50-та. Там си ходиш. След 5 години лекарите я викат и казват, виж ко, ти изобщо не си била болна от рак. Ние сме сгрешили диагнозата. И сега ще сложим друга диагноза. Слагат и другата диагноза и рака се върна. Защо? Ами няма да стане тоя номер на докторите. Уважаваме, обичаме лекарите. Сбъркали диагнозата хората. Как ще сбъркате диагнозата с разсейки? А нейната братовчетка казва, във всички болнични листове, във всички болнични, във всички епикризи пише карцинома. Какво е това карцинома? И те изведнъж сбъркаха това. Обаче веднага ми извика майор Николов, абе ти да не си владика, бе. Абе на тебе кой ти даде право да ми росваш, бе? Абе кой ти даде право да ми росваш, там е наша една герба. Веднага докладва тия шпиони и доносници. Викам, аз не съм владика, обаче я ми роса. Който разреши? Бог. Какъв Бог, бе? Нема Бог. Бог ми каза да я помазам. И гръмнаха по всички евангелски църкви. Петър Велев няма право да помазва. Имаше един брат, Кирил ли се казваше? Пастор Кирил Йотов. Кирил Йотов ме спря на Конгрешанската църква и вика. Брат Петре, на колко години си? Току-що навърших 50. Имаш право да помазваш. Защо бе, брат? Ами защото първата църква, когато мъже, които са ръководени директно от Святия Дух, навършват 50 години, ги избират за презвитери. Ги избират за презвитери. Ама щом Бог ти е казал да я помажеш, ще я помажеш, разбира се. И се надигнаха, нямаш право. Имам право. И тия, дето казаха, нямам право, пострадаха всички. Защо? Какво представлява помазанието? Какво представлява? Взимаш масло малко и в името на Отца, Сина и Святия Дух те помазвам за изцерене на телото. И какво правя аз? Нищо. А кой го прави? Помажи я, за да я изцера. Бог. Мога ли аз да изцерявам хора с... Още един случай. Моята съседка умира. Нейният син идва и плаче. Какво да правим? Какво бе, светло? Закараха в раковата болница и там дежурния лекар. Бе, кво ми я кара, бе? Ви, че умира, бе. Бе, връщай, тя майка ти умира, бе. Не ме са ли май? Закараха в Исул. Абе, къде си я покара? Та жена ще умре по пътя, бе. Какво да правя? Вземал такава... Как се казва това? Система. И в този момент вратата на асансьора се отваря и влиза в Панталей, с теменушка съпругата му. Какво става тук? Абе, никой не иска да постави система на тази жена тук. И тя теменушка ви. Как така никой не иска?
Еми викам, тук на третия етаж имаме медицинска сестра, имаме още една горе на шестия ли, обаче те казват, а, не поема отговорност, утре ще ме обвинят мене, че аз съм служил системата и съм я уморил. Обаче Теменушка служи системата, седна хаз до нея, айде Тотке сега повтарай след мене, отричай се от Сатана, отричай се от Антихриста, отричай, те беха комунистическо семейство, отричай се, отрича се, молихме си за нея, Тотка стана, изправи се, разсейките изчезнаха, отиде си в извор, почна да си седи градината, да си копа, да си сади домати, чушки и така нататък. След не знам колко години, ме вика тя, напълня, оправи се и вика, тя ми викаше, бате Пепи, бате Пепи, може ли да ме закараш с колата, тук има някакъв диспансер по ракови заболяване в младост. Викам, качвай се, качи се. Седех там, чакаха, отиде там този раков диспансер и се превра. И казала на сестра ми, един лекар ми поиска 500 лева, за да ме пенсионира. Като написа в диагнозата, че съм болна от рак. Рака се върна и Тотка почина. С 500 лева си купи смъртта. Чувате ли? И сега се сърдат на министъра на здравеопазването. Има много хора, той го говори, много хора, които не са инвалиди, но са платили да ги направят инвалиди и те да получават инвалидни пенсии. Ами като получавате инвалидни пенсии, еми ще се разболеете. Брат Цецо, добър приятел, познават го, брат Димитър, познават го някой от брата. Имаше един найден, работеше санитар там в Пирогов. Брат Цецо, ела да ти направим, вика, основно изследване, кръв, урина, всичко, да видим дали нещо не те боли. Обаче кажеш на доктора, че това те боли, че това те боли, че това те боли. И там се пише анамнеза, нали, знаете. И той вика, писа, писа, и завърте листа и вика, подпиши се тук. И аз се подписах. И каквото казах, че ме боли, ме заболя. Разбирате ли какво прави? Ами приемате си ги тия болестни духове, квартиранти, и често си замина. Направиха му изследване и си отиде. И си играйте с огъня. Каквото те боли, кажи. Друго, това е лъжливо учение, че нищо няма да ти стане. А другото лъжливо е, че ако не кажеш, че те боли нещо, няма да бъдеш изцерен. Е добре да, ама Исус ги пита, какво искаш да ти сторя? Ами да ме очистиш от проказа. Бъди очистен. Ти какво искаш? Ами да изцериш сина ми. Изцери ли го, изцери го. Ти какво искаш? Да прогледам. Може ли да отидеш при доктор и той те пита, какво искаш сега? Чувствам се отлично. Абе, какво правиш тук, като се чувстваш отлично? И това ми се обаждат сестри и казват, брат Петре, ти това учение не го разбираш. Ние християните не трябва да правим негативни изповеди. И добре де, като ме боли пръста, не трябва ли да кажам, че ме боли пръста? Ми боли ме, бе, сестро, като ме боли, боли ме и край. И нещо трябва да направи доктора да го превърже или може да е пукнат, може нещо. Това е лъжливо учение, което дойде от изток и може би пастир Чо има план нещо в тия негативни изповеди. И цяла Америка се е заразила с негативните. Нема да правите негативни изповеди. Абе, като те боли нещо, казваш, боли ме главата, боли ме стомаха, боли ме, моли ме се за и церени, и главата ти минава. Ето го едно фалшиво учение, което се масово се разпространява между християни. И когато Цветанка от Герман се върна рака, дойде един пророк и каза, не си болна, рака не се върна.
Той е отвънка и като една птица те кълве по коремната област. Кълвете, но отвънка. И ти няма да казваш на никой, че рака се е върнал, че болестта се е върнала, няма да казваш. И това ми го казва след като тя си отиде. И аз питам братовчеди, добре бе, когато отидахме с тебе при Цветанка, аз попитах ли я нещо? Попитах ли я? От какво си болна? И тя каза, от най-лошата болест. Викам, има ли добра болест? Нема. И тая лошата Бог я лекува. И тая лоша всички Бог я лекува. Направи ли негативна изпът? Направи. И цари ли е Бог? И цари е. А сега? Защо скрихте? Защо мълчах? Така че народа страда от липса на знание, но и от неразбиране. От е така, некой път не можем да си опазим и царенията, които Господ ни ги е дал. И аз ви казвам, че преди 50 или 60 години аз съм и царен от гастрит в много остра форма. Сега като ме гледаха на рентген, викам много груба, така ципата на стомаха ти е много груба. Сигурно си боледувал от много остър гастрит. Да, боледувал съм. А сега, сега меле всичко. Защо? Защото Бог каза така. Оп, една ръка. И болка тиче. И благодаря на Бога. Така че пазете, когато Бог ви е царил, опазете си и царя. Не правете тия хитрости. Пред Бога нищо няма да мине. Че тоя доктор е царил, че оня доктор е царил. Бог ми е царил. Лекарите се грижат. Пак казвам. Не казвайте, че лекарите не са от Бога. Защото пише, понякога има избавление чрез ръцете на лекаря, защото лекаря Бог го е сътворил. А на друго место, Бог даде лечебни свойства на тревите. На тревите. И благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Няма да ги пренебрегне. А то е бабайтла, което аз на лекар не отивам. Бог е задължен да ме изцери. А, не е задължен. Ако искаш ти. Ако искаш, защото трябва да си смириш. Добре, да си изправи. Да се помолих за свещеник Иванов Нови Хан, че му отправят смъртни заплахи и са му изгорили те от клад с дреки пяка. Леле, тия разбойници. Той още не е гир, не се обадил в полицията, ама каза, че има намерение с обадил. По телевизията го дадох. Добре, се молим за дядо Иван. Господи, слава да бъде на името ти. Стоиме в твоето присъствие и се радваме. И си спомняме за Твоите милости, които Ти си показал. Господи, и моите очи са видяли тия и царени. И говориме за това, което очите ни видяха и ръцете ни попипаха и сме свидетели на Твоята милост към Твоя народ. Но малцина са тия, които идват при Тебе, за да бъдат и царени, за да бъдат освободени. Тук имаме един списък от брати и сестри, а и аз представих такъв списък и те моля ти да ги погледнеш, да ги разгледаш като писмени молби пред Твоя небесен престол и да заповядаш на Твоите ангели да извършат изцелението, защото Твоите ангели са най-добрите лекари в Вселената. Амин. И ние очакваме от тях да се докоснат до нас, за да бъдем изцелени и благословени. Молиме те за сестра Венета, която е болна от рак. Тя е на 44 години, млада жена. Ние те молиме, Господи, тя вярва в Бога, приела е Бога. Ние те молиме да се прославиш в живота и да покажеш милост към самата нея. Каквото ти е съгрешавало от малко момиченце до днес, с думи, мисли, дела, поведение. Моля те, пораси я с твоята кръв и прости всеки грех. Ако има върху нея клетви, заклинания, проклятия, унищожи ги, защото е писано за теб, че Син Божий ще унищожава делата на дявола. Господи, ако има наследствена обремененост,
Някаква демонична връзка от отци, праотци, баби, прабаби, отсечи я, изгори я, души святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име. Дигни тази жена, изцели я и помилвай я. Господи, смили се за Йонка, покажи милост. Към ангел Господи, моля те и за Русица да провиси за работа. Молим те, Господи, за брат Христо, за неговите проблеми, които той предлага тук. Ние те молиме, Господи, да благословиш всеки, който иска да работи, да го благословиш, да го помилваш и да му намериш подходящата за него работа, като между тях е и Красимир. Опази го от лоши приятели и събери го с добри приятели в една за него подходяща работа. Господи, ти знае, че някои брати и сестри търсят работа, но искат в неделя да бъдат свободни, за да могат да ходят на църква и затова ние те молим за такава подходяща работа. Молим те за Норчето, сестра Нора, изцери Господи тялото и това намаляване на желязото, махни причината, изкорени причината, Господи, да си бъде в нормата и желязото и хемоглобина, дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Молим те за сестра Таня в Швейцария, благодарим ти, ти си изцерил Господи, не поради нас, а поради Твоята голяма милост към нея. Сега обаче има проблеми с костите и затова те молим да изцериш костите й. Изцери костната система и премахни това заболяване, което за човеците е невъзможно, за Тебе е възможно. Господи, помилвай я, слава да бъде на името Ти. Молим те, Господи, и за тази жена, която е от множествена склероза в старчески дом. Молим те, докосни я с Твоята прободена ръка и нека да изтече сила за изцерение. Върху нея тя да бъде развързана, освободена и изцерена. Смили се за нея, Господи, помилвай я. Молим те, Господи, за ония сестри и братя, които викат към Тебе децата им да се върнат при Теб в кошарата. Господи, наистина родителите са били немарливи и когато децата са били малки, не са ги водили на църква, може би са страхували да не им навредят. Но ето сега те са отишли в света и майките, и бащите, и бабите викат, върни ги, Господи, в църквата. Моля те, докосни се до тях и върни ги наистина, Господи. Господи, тук една сестра те моли да й помогнеш, да й освободиш от осъдителния дух и да й дадеш простителен дух. Ние те молим и нас да ни предупреждаваш, когато отваряме устата си много широко да съдиме братя, сестри, началници, командири, такива, които са работодатели, а ти си заповядал да почитаме, да уважаваме и опарничавите началници. Амин. И да се смиряваме и да ги слушаме. Молим те за тази сестра, която си е казал да не проиграва времето си, когато седне за телевизора, изобличи я. Препани я, Господи, и чупи телевизора, ако трябва да изгасне и да застане на молитва и да вземе словото в ръцете си. Молим те за сестра Антоанета, която е в покаяно състояние, цялата костна система я боли. Има страхотни болки в кръста и по костите. Смили се за тая душа. Господи, няма грех, който ти да не можеш да простиш. Ние те молиме, тя се кае за греховете си и ние те молиме, прости греховете и пораси я с твоята кръв, очисти от всяка неправда. Господи, помилвай сестра Цветанка и цари колената й. Молим те за сестра Розалия и цари колената й. Молим те за Николай, развържи го от цигарите. Развържи, освободи от бесовете, Господи, и Кристина, за да има мир в дома на Розалия.
Господи, благослови ги, молим те за сестра Здравка и цари, премахни болките в гърба и цари лявото и ухо. Господи, смили се за нея. Господи, помилвай Твоя народ. Молим те за Станислав, за Огнян и Петър. Господи, смили се за тях. Господи Исусе, сега те молим за Атанас. Той е в реанимация, в много тежко състояние. Но Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ у народа. Лазар беше от 4 дни в гроба. И неговите сестрите посрещнаха: Господи, ако беше Ти тук, брат ти, нямаше да загине. Нямаше да умре. Къде го положихте? Ама той смърди вече. Не казах ли ви, че ще видите Божията слава? И ти само каза една дума: Лазаре, излез вън. И Лазар излезна. И ти казваш: Господи, Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява, които си иска. И затова те молим, Господи, за Атанас. Възкреси Атанас. Амин. Изгори ракоите образувани. Амин. Възкреси го, Господи, и прослави се в живота на Атанас, да се прослави името на Отца чрез Твоето име. И ние вярваме, че Той ще стане в голямо събрание и ще прослави името Ти. Господи, смили се за Атанас. Нека Твоето милосърдие да протече със силата на Святия Дух от темето на главата до пръстите на краката му. И изгори всяко сатанинско присъствие в тялото му. Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Смили се за Атанас, Господи, слава Тебе, благодарим Ти. Господи, милост за Твоя народ, милост за християн, Господи. Това детенце, което не може да се храни, сега е по-добре, но ние Те молим за пълно изцеление. Молим Те за покаяние на синове, дъщери и внуци, на сестрите и братята, които предлагат своите нужди. Молим Те за Валери да си намери подходяща работа, но да не е в неделя да почива. Да се молим, Господи, и за жилищата на Твоите чада и за тази сестра, която сега се делят със своите полусестри, полубратя, да не стигнат до съд, но да се разберат. Защото Ти не благоволяваш в това. Ето апостолът казва: не може християните да се съдите пред неверващите. Господи, помогни им да се разберат. Да се молим Ти сега за Камена от Гурмазово, да се смили за нея и да й дадеш съвършено здраве. Помилвай я и цари я, Господи. Молим Те, Господи Исусе Христе, да доведеш до покаяние целия дом на Ровена. Сине Давидов, смили се за нас, помилвай ни, мили сега от глава на глава, от сърце на сърце, освободи ни, очисти ни, изцели ни, помилвай ни, укрепи силите ни, здравето ни. Молим Те, Господи, за цялото потомство на сестра Неджибе. Благослови ги тия хора, Боже, молим Те за Вили и за брат му, за тия, които са вързани от демон на хазарт. Развържи ги, освободи ги. Благослови потомството и, Боже, тя беше Твоя дъщеря тук между нас. С вяра, с упование, моля Те, припомни си нейните молитви за внуците, за децата й, за снахите й. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, смили се за Твоя народ. Сега Те молим за Диляна с
помогни да направи пълен кръгом, не да се обърне на половината, но на пълен кръгом към Тебе и да загърби всички сатанински дела и сатанински музики. Направи така, Господи, тя да разбере, че това, което е почитала и уважавала, е бесовската чаша и да се погнуси от нея и да се отвърне от тази бесовска чаша. Молим и Те, Господи, за Веселка и Велка, тези две близначки и сестри, помогни им съвършено да очистят дома си, за да бъдат и съвършено и царени. Не само подобрение, но съвършено здраве и съвършен мир в духа им. Господи, молим Те да изобличаваш всяка сестра и всеки брат, който държат в домовете си сатанински символи, сатанински книги, да им дадеш сила да ги свърлят, да ги очистят от домовете си. Господи, слава Тебе! Алелуя! Дай им да разберат какво държат домовете си. Господи, слава да бъде името Ти! Милост, Господи, за уния, които се увличат по рок-концертите. Колко пъти, ето, в България загинаха деца. В Румъния загинаха деца на тия рок-концерти. И Ти не благоволиш, а там сатана бил не избива децата и младежите. Вразуми, Господи, синовете, дъщерите, внуците на християните. Нямат работа там. Работата им и мястото им в Божия храм. При Тебе, Господи, води ги в Божия храм. Слава да бъде името Ти. Алилуя! Мило за брат Иван, сестра Мария и Тервел. Господи, помилвай ги и дъщерите им и внуците им. Сине Давидо, смили се сега за Петя. Дай видение, дай откровение. Господи, помилвай Петя. Тя се е ужесточила, Господи, за това, че дълго време страда и сега е нападнал този дявол. Ние Те молиме да й говориш на сън в нощно видение, да й се откриеш, да й покажеш пътя, по който тя трябва да тръгне, да се завърти кръгом, за да тръгне по пътя на истината, за да бъде свободна. Защото истината е тая, която ще й освободи. Да не слуша лъжите на дявола и на неговите служители. Господи, помилвай дъщерята на сестра Ваня Емануела, пълно изцерение. Господи, смили се за Твоя народ. Молим Те сега, мини от глава на глава и от сърце на сърце, души святи, и цари всяка болест и всяка немощ. Господи Исусе, Ти си тук на това място, ние вярваме, че си тук и затова Те молиме, онзи, който има нужда от утешение, утешавай, Господи. Онзи, който има нужда от насърчение, насърчавай, Господи. Алилуя! Оня, който има нужда от изцерение, изцерявай, Господи. Изцерявай, Исусе. Сине Давидо, смили се за Твоя народ. Милост за сестра Анка, Господи, помилвай я, Ти се смили над сина и Роберт. Сега тя има проблеми. Изцери я и помилвай я. Милост и за моята сестра Анна, Господи, помилвай я, благослови я. Ето, тя е свалила 14 кг. Тие лекари са я подплашили, са подгорили. Моля Те, Господи, дай да уповава на Тебе, не на лекарите. Тя вече вижда, че Той е лекар. Я е подплашил. Господи, смили се за Румяна. Смили се за Тодор. Помилвай го и му дай сили да вземе решение и да се узакони с това момиче. Господи, помилвай ни. Моля Те за брат Панчо и за Христо и за Теменушка, за целия им дом. Мир дай в този дом. Моля Те за мир във всяко християнско семейство. Молим Те за мир във всяко християнско семейство.
Благослови Твоите служители, които проповядват Словото Божие. Свещеници, пастири, дякони, Господи, ние Те молим и за църквата в Плевен. Имат нужда от финансова подкрепа. Всичкото злато и всичкото сребро е Твое. И ние Те молим, Господи, да вложиш в сърцата на людите Твоите деца, да се смирят и да помогнат на нашите братя в Плевен, да ремонтират това помещение и да се събират, както ние се събираме. Ние Ти благодарим, че ни помогна, че Ти ни снабди със средства да закупим тия климатици, за да се топлим. И Ти винаги се грижил за нас, така Те молим да се погрижиш и за тях. Господи, помилвай ги и смири се за тях. Слава Тебе! Благодарим и Ти, Господи, славим и Ти и Те величаваме. Молим и Ти за Мартин и за Петър и двамата от множествена склероза. Мартин е получил подобрение и излезнал навънка да се разхожда, но изведнъж му е станало много лошо и майка му го е занесла обратно, на гръб го е носила и тя плаче по телефона. Господи, това подобрение да бъде трайно. Също и за брат Петър, Господи, укрепи здравето и силите ми да го видим между нас. Слава да бъде името Ти. Молим Те за Стайко и цели го съвършено. Молим Те за братята в Горна Оряховица. Господи, благослови ги, помилвай ги, бъди с тях. За братята и сестрите в Елена, където не можах да отида, Ти допусна. За братята и сестрите в Видин, бъди с тях там, ръководи ги, помагай и пази ги. Господи, отново Те молим за нашите поплът роднини. Смили се за тях, помилвай ги, привлечи ги към себе си. Прибавяй ги към спасяващите се. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти. Молим Ти за всяка молитва, тайна молитва, изказана на това място. Чуй, Господи, молитвите на Твоя народ и изпълни ги в сила, за да се зарадваме. Зарадвай Твоя народ и Твоите люди. Господи, всяка тайна молитва отговори и наяве, да радостта на моите брати и сестри да бъде пълна според Твоето обещание. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, Който заради нас човечество е и заради нашето спасение, светът от небесата, и се въплъти от Духа Святи Дух, и бе Мария, и стана човек, и бе растена за нас, при Понтия Палата, и страда, и бе погребан,
и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Задръжте. Той ще изведе и правилно задача. Благодарим ти, Татко, ти ме достъп до Твоя благодатен престол. Ти казваш Словото, престол на многообразната Твоя благодат. И това е така, що ти задоволяваш всички тия нужди на човеците. И святи се мои, Татко, за тези люди, тези дрехи, представляват техните тела. Те са увредени. Ние не знаем причината. При Тебе е всичко открито. Но ние знаем от Твоето Слово, че Твоят възлюбен Син, Господ Исус Христос, понесе на голгофския кръст не само греховете и престъпленията ни, но Той носи много ранено, наранено човечество, а Ти казваш Словото Си, че в Неговите рани ние сме изцелени. И Той ни изцели чрез своите рани. И затова да се молим се, Отче Боже, да действа със Святия Дух в сърцата на тези люди, да възбудиш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И затова да се молим, Отче Боже, да изпратиш Твоето Слово до всеки един човек. И че днем в Словото Ти, че люди, които бяха болни, молиха Твоя възлюбен Син да каже само дума, тази дума беше творческото Твое Слово. И затова ти се молим да изпратиш Словото Си върху тези люди и те да бъдат съвършени и изцелени. Духове, лукави и болести, които причиняват тези страдания, заповядвам ли в името на Господ Исус Христос, напускайте телата. Амин. Христос е Исус за храмове на Светлия. Напускайте умете им. Амин. Напускайте душите им. Амин. Напускайте духовете им. Напускайте техните домове. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате тялечи. Вън врагове. Отивайте там, като Бог купри то място за вас. Не се връщайте никога. Не връщайте никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святи Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Амин. Ако има видения да бъдат изповядани за слава Божия, а останалите разсъждавайте върху видението и откровението. Тази сестра Таня в Швейцария. Да. Значи един такъв прозорец и прозорец с хартия. Залепен и един химикал го пробил отвънка навътре. Много интересна работа. Ето как химикалът пробил прозореца, хартията през прозореца, показва до тук. Това вижда, това казва. Нещо да не е написано това. И за
Харпан, това е страха менушка. Абе, виждам детенца, може би той с една така маска тук. Тока се замир в дома, който е една маска. Ама той спеше с маска в това. Ама малки. Христос. А, малки. За Христос, да. Виждам го това. И кажа. Айде, пачко. Имате. За брат Христо, като се моли, го виждам да стои върху разорана земя. И да се. Така. За този, който е болен от рак, се вижда кръст. Кръст. Как се кажеш? Атанас, да. Кръст се вижда. При кръста да отиде и там да си каже, пред кръста на да повярва. За Валери. Значи виждам младеж, който държи мотика и седи посред разкопана земя. Копаял, явно е копал работа. Земята и държи мотиката. Да търси първо Божието царство и работата ще се уреди. За Петя. Значи виждам едно малко момиченце, което си държи така ръцете и двете ръце показват хоризонталната дъска на кръста, а от главата до краката е вертикалната. Образува се като кръст, така в розова дрешка, малко дете, 3-4 годиш. От колко години се разболела? 6. Ами страдания. Това е кръста и символ на страдание, а тя трябва да предаде тия страдание на Христовия кръст, за да бъде освободен. И за брат Петър, който е с мултиплена склероза, го виждам облечен в шарения мурлук с гугла и с гега в едната ръка. Той прав. Пасир. Да, като овчар. И за дрехите виждам главата на свещеник, свещенослужител. Приемайте ги, че дрехите са осветени. Кажи, брат. Сега се сетих за сестра Гинка, за Танас ли беше там? А Танас? Виждам мъжки дънки, човек, значи така, с нови дънки тук. Облича си нещо в половер, след това слага и едно сако. Това виждам. Обаче не виждам главата, ел тук, но тук виждам. Дяло. Как запаса тук дънките, половер слага и едно сако. Това виждам за момент само. Да се облече във вяра, правда, истина. Да се облече, да държи истина. Нещо имаш ли за Атанас? Имам. Да, тя поне и слуша сега. Значи, за Атанас, значи, виждам някаква постелка, подобно като балато. Да. И едно парче се сгъна. И виждам под балато, нали, душамето, където е било, бил постлан балато. Балато се сгъна на две. За Атанас. Атанас има покрити грехове, които ги крие. И трябва да ги открие, за да се види основата, за да бъде изцерен. Нема сила сигурно, дай му да кажи му там, на някой колега там, на някой болен. Има нещо, което го мъчи, има нещо скришно. Това трябва да се дигне и да се махне от това палата, да се види основата. За Венета. Венета. Чипка банан. И след това морето така леко се движи. Морето, нали? Вълни, да, съвсем леки вълни. Макар виждам банан, след това виждам морето. И когато баща се моли за наследствени грехове, проклети, от морето едно черно като бръмбърче. Тъп, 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 тъп.
ход по брега известна, като че ли от има наследствена обремененост, трябва да се отрече. Почитам, обичам бащи, баби, дети, но се отричам от греховете, за да падне това. От там и а това е от света. Морето е света. За тази жена в Швейцария, трябва един парашут, бачо, трябва пада някой там с парашут. И в същия момент виждам статуята на свободата в Америка, където. Не знам какво има общо с тия неща, не разбирам. Статията на свободата е масонски символ. А, ще ти кажа, тя като се обади, ще ти кажа, трябва да си изфърлят от домовете масонските символи. За съжаление, там в Швейцария никой от нейните родини не ги вярва. Само тя е вярваща. Такова обкръжение е трудно, но за Бога всичко е възможно, що ми е изцерило кръвотечението, може не да изцери от болестите там в ставите и костите, но трябва да се изфърлят масонските символи от домовете ви. Постоянно го повтарям и като отидем в един дом, пълно с такива символи. За какво ви е това? Да знаете какво? Нема да знаете, защото те са тайна организация. Тя е тайна, тия символи са само за просто люди, за народа. И тия си въобразявате, че знаете тайните на масоните. Но поклонението им е окултно. Пирамиди, петолъчки, бели петолъчки, червени, жълти, какви ще да. Това идва от Вавилон, от Нимрод, от Иштар, най-големата магиотница, която е, окултистите я почитат. От там идва. Разберете го това. Пирамиди, такива по гробищата. Това е също поклонение на Иштарта. И за какво е това? Проблема е на този народ, който си мисли, ето така ще направим и ще почетеме. Един генерал в Долно Камарци почина баща му. И ние бехме там, поне сме родили там не. И дойде партийния секретар и каза, другар генерал, Бай Георги, ще го погребеме с музика. А той казва, каква музика? Ами, как беше там? Вие жертва паднахте в неравна борба. Абе, каква жертва е паднал? Той е бил болен. Ще го погребеме, както каже майка ми. Мамо, как да погребеме татко? Със свещени. Генерала погреба по това комунистическо време баща си със свещени. И обърна внимание. А има хора, които са християни и погребават бащите си, майките им слагат пирамиди, а те не са комунисти. За да угодат на властите, та да може децата им да следват в университета. Това е лъжа. Аз познавам много християни, които не са се поклонили на комунизма, децата им завършиха, следваха, завършиха доцентни стана. Обаче бабите там казаха, не, нема, ако ще да следват. За мен е важно да се спасат децата ми, а не да станат директори, началници и доценти. А те станаха. Това е положението. За Диляна ли беше? Биляна да. Ли? Диляна ли? Или Биляна, или Диляна? Дилянка, да. Диляна. Диляна. А, значи една стъклена пръчка, брат Петре, така. Ако си представиш една стоножка, се върти, обикаля от тук, от така. Стоножка. И се върти и лази по пръчката. Ами това е някакъв дух, който я върти там. Това стоножче. Стоножка това е тук. Някакво дух, че още я разиграва и тя трябва да, да го отсече. И явно е, още си има наклонности там към тия Битълси или какви са там рок фестивали. От трябва да отсеча отгоре всичко това да се махне. Не може малко да служиме на Исус и малко на дявола. Не може, трябва. Исус го казва. Ели мамона, ели Господ. Не може на двама господари. А много младежи служат на дявола, служат и на Бога. И това няма значение. Сега пак не знаех, че това означава. Череп и кости означавало безсмъртие.
И децата, които носят черепи кости, ще бъдат безсмъртни. Е символ на смърт. А черепи кости е символа на тази масонска ложа на, това, на Буш. Неговата масонска ложа се казва черепи кости. Какво безсмъртие? Това ли е безсмъртието? Череп, символ на смърт. Казаха го горе ден по телевизията. Това е безсмъртие. Какво безсмъртие? И за петия едно дърво, на високо дърво и там на върха някъде няколко листа, едно клонче. Другите клони са празни, едно клонче има няколко листа. Има малко надежда при петия, другите клони са уши. А брат Петре, като за венета, нали, нали, това са мои неща. Предположение. Предположение, значи тия банани, не трябва ли да яде банани, нещо от това? Не трябва или трябва? Не, защото виждам банани, трябва ли? Трябва да е. Би трябвало или не трябва, не знам. Трябва да е банани. Вижте сега, бананите не я и царява, но ако тя повярва, вярата и царява. Защото вие знаете там какво каза Елисей. Да отиде там да се потопи в реката Йордан. И той, там в Сирия има толкова... Какви беха тия реки, ги помнят доскоро, двете реки. Бистри реки, та тук ли се покана? И слугата му каза, абе, ако те кара нещо големо да направиш, ще го направиш. А иди се потопи, нищо, допотопи се. Той отиде, потопи се и оздравя. Не го изцери реката Йордан. Изцери го послушанието и вярата. Като каже Господ, яш банани, сега на мен Господ ми каза, нема да ядеш череши. И маса хора, сестри, братя, включително и моята сестра, се смеят. Откъде на къде череши? Да не ядеш череши. И сега, като ме гледат там и изследват захарта, тая лекарката каза, не трябва да ядеш череши. Вие чувате ли? Преди 4 години захарта ми е била 7,6. И като я виде тоя кардиолога, какво? Преди 4 години не си си лекувал захарта. И викам, не съм я лекувал. Кво това? Веднага отида да си провериш захарта. Отивам, проверявам захарта. 7 беше и 6 ли нещо такова, сега е 7,5. А аз съм изел около 30 кг мед, ще ви кажа и Марет. Всяка година ходехме в Видин и взимаме по 20 кг мед. А лекарът каза, нема да е захар. Нема да е захар. И сега он е ден на профил, веднага отивам на профил. Отивам на профил. Носа профила там на ентокринолошката, тя гледа. Много се радвам, много се радвам. Ти не се ли радваш? Викам, кво да се радвам? Ми 5,4 бе. 5,4. Аз съм ми взял 30 кг мед. Вие разбирате ли какво става? А лекарът казва, как може да не си лекуваш захарта? Господ го лекува. Обаче Бог ми каза, нема да ядеш череши. А като дойде времето на череши, и аз не знам колко череши ядех, много обичах череши. Обаче като ми каза Господ, изобщо не ми се ядат. Изобщо не ми се ядат. Сестра ми също ме напада. Абе глупости череши. А сега са и казали, не, череши да не ядат. Разбирате ли? Слушвайте се. Банани, ще ядеш банани. Нема проблем. Банани. Също ми беше казал, нема да ядеш риба. Не ям риба. Обаче сега в тия за захарта забраняват и риба. Особено тоста риба. Ето, Господ каза какво да правим и ние не го правим. Еми тогава кой е виновен, ако не го изпълняваме? Един човек болен от рак ми разказва. Вика, бех болен от рак и ме изписали дома и казали на жена ми най-много да изкара един месец. И аз сънувам сън. Сънувам Исус Христос, че идва и ми казва, нема да умреш. Има едни широки листа, вика,
кажи на жена ти да ти набере и да ти реже там, да ти вари от тия широки листа, репи, мисля, че се казва, и ще се оправиш. Почва жената да ми вари от репе и аз оздравя. Гледат ме болницата, питат ме доктори. Абе, кой ти знакува, бе? Ами Господ, как Господ? Ми каза ми да пия репи. Ми да пият и другите болни. Пият другите болни, ама не оздравяват. Защо? Защо той повярвал? Защо той повярвал? И Господ веднага действа. Разбирате ли? Да почне да яде банани без да се притеснява. Да яде банани. Знаете, че децата ги хранят бананова каша. Нема нищо страшно в банани. Добре. Друг. И брат Петър, бе, от тебе се влага по слава Бога и аз като тази сестра отивам на работа в понеделника и мокро. И правя за моя един. Правя го и като се лихнах, правя долу, благодаря на Бога. Месеница пак, малко ме боли ръката, обаче здравствам. Еми Господ да ни пази. Молете се да ни пази от падане, от препъване, от настинки, от заболяване. Сега, метеоролозите предричат много тежка зима. Обаче ние, брат Христо казва, ще се молиме да бъде мека. Молете се да имаме мека зима, защото виждаме, че сега, като беше ноември слънчице, по-хубаво, топло, по-добре, нали? И искам това да ви кажа. Аз наблюдавах времето и гледам. Преди години, 2000 и коя година ходихме във Франция на екскурзията. Тука студ, страшен студ. Отидахме там, тревата зелена. Кво става тука в тази Франция, бе? Ами минава, вика, едно топло течение, Голфстром се казва, идва от екватора и отоплява бреговете на Франция и на Англия. И когато тук е студено, там е по-мека зимата. А сега знаете ли какво става? Гледам тук 18 градуса в България, 7 градуса в Франция, 6 градуса в Англия. 14 градуса тук, там има Голфстром, обаче Бог като каже да тухне малко южен ветър от Средиземноморието и тук става по-топло. От него зависи. Така че ние не разчитаме на Голфстрома, а разчитаме на Господ. Той да ни пази и да ни помага. Брат Димитре, заповядай. Благодарявам, че сме заедно тази събота да дадем слава на нас Его. Във връзка с хвалението имам един брат, ти може да го знаеш, той е в Велинград, Жоро се каза. Вика, ако не знаете да пеете, какво ще правите на небето? Ако не се научите да хвалите, какво ще правите на небето? И така, ние ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към евреите, глава 3, първите 6 стиха. Затова, свети братя, участници на небесното звание, размислете за апостол и първосвещеника, когато ние изповядваме Исус, който бе верен на Това, което го постави, както беше и Мусей в сред негов дом. Понеже той се удостои със слава, толкова по-голяма от Мусеевата, колкото е по-голяма почетана, що има онзи, който е строил къщата, от почета, що има къщата. Защото всяка къща се строи от някого. А той, който е строил всичко, е Бог.
и Мусей беше верен в целия Божий дом като слуга, за да засвидетелства на това, което щеше да се говори по-после. А Христос беше верен над Неговия дом като син. Негов дом сме ние, ако удържим твърдо до край дързостта и хвалението на надеждата си. Амин. Баща Небесни, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очи влаги вече. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за Словото, което си ми дал, да се получаваме от Него, мои очи благи. Ти ръководи нашите размишления, разкривани Словото си и онова, което научим от Словото, да го изпълняваме в нашия живот, защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И ни желаем, очи благи, да вършим Твоята воля, но сами сме слаби, немощни, грешни човеци. Нищо не можем да направим, но Ти си всемогъщия Бог. Ти всичко можеш. И затова ни ги се молим да ни изчистиш всяка неправда и нечиста и да ни изпълниш Духът си, да всичко, което вършим в нашия живот, за да бъде за прослава на Твоята. Моля ли се да благослужи всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, защото ни желаем, че в живота да прославим Господ Исус Христос и Твоята бездръжна башна любов, а това може да направим само чрез силата на Духът си. И заради се молим и изпълнени с Духът си, ръководени, наставлявани, всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Всичко това молим заради Неговото име. Амин. Апостолът продължава да обяснява същността на Христовото служение и онова, което Той представлява. Той се обръща обаче към всеки един вярващ, казва: затова, свети братя, участници на небесното звание, всички вярващи, казва, свети братя, защото Той ни освещава. И като размисляваме върху Божието Слово, ние виждаме, че много неща Господ иска да бъдем такива. Бъдете съвършени, бъдете святи, бъдете. И това е желанието в Стария Завет, постоянно се изисква. Обаче ние имаме един чудесен Бог. Онова, което Той го изисква, ние да го вършим, Той го върши чрез Духът си в нас. И така искам да бъдем святи. И след това четем в посланието към евреите, не ще стигне там 10 глава, 10 стих, казва: със тая воля сме осветени, Той ни освещава. Иска да бъдем святи и ни освещава. Казва: вие сте святи чрез Словото, което ви говорих. Божието Слово действа в нас да ни освещава и ние ставаме участници на Неговото естество. Ставаме участници на небесното звание. Това е, което Христос върши чрез Духът си, чрез всеки един вярващ. Ние сме призвани за това от Бога. Това, което Христос каза, Той ни призовава, защото иска да бъдем Негов дом. Именно това разглежда след стихове апостол Павел. Там казва, че Моисей беше верен на Божия дом.
внимателно четене на Божието Слово, ние виждаме, че Бог строи царството си и той строеше като негов дом. И казва в Стара Завет, Моисей беше в този дом, Бог го използваше, беше верен на този дом като слуга. А Христос е верен в този дом, но вече като син, защото този дом той го строи. И затова казва апостолът и първосвещеникът. Христос е апостол. Това е значи специален пратеник, който Бог изпраща. Специално поръчение има на него, към него. И този Христос, като специален пратеник от Бога, апостол, и този, който строи дом, защото е първосвещеник, той се застъпва за всички вярващи, като той е посредникът на този нов завет. Но той е издигнат като първосвещеник не от човеци. И тук апостол прави разликата. Бог издигна своят син Исус. Той казва, че е негов син. И четем в Псалом 2. Аз поставих царят син, ти си мой син, аз днес те родих и поставих го цар. След това в 110 псалом казва, ти си свещеник, почина Мелхиседеков. Именно този апостол, този просвещеник е този, който Бог използва в строежа на неговото царство, в строежа на неговия дом, но тук вече Исус е като цар, като син, той не е слуга в този дом. И той е този, който устроява домът. Моисей беше наречен, Бог го нарече, че е слуга, негов слуга. Именно в числа 12 глава той казва, че слугата ми Моисей е поставен съвсем лично от другите пророци. Но Христос вече е синът, който строи този дом. Именно това изразява след това апостол казва. Домът се строи от Божия син. И този, който строи домът е на голяма почет и съпоставя, че не този, който има домът, и той има се почита, но почета е по-голема на този, който е строил домът. А този, тук имам един четвърти стих, аз го наричам класически по изрази, и той затова с много малко думи, с много прости думи, се казва изключителна истина, която се разбира пък от всички. Всяка къща се строи от някого. А този, който е строил всичко, е Бог. Нещо за неразбиране няма. С прости думи се казва от истина, която е важна за всички и всички разбират. Всяка къща се строи от някого. Този, който е строил всичко, е Бог. Това е отговорът, който Словото Божие дава на човеците, които искат да кажат, че по някакъв друг начин е възникнал този свят. Всичко се строи от някого, а този, който е строил всичко, е Бог. Това ни казва Словото. И Христос обяснява какво, като са в разговор с фарисеите, каза, че той работи. Но и отец му работи. И до сега работи отец.
този свят Бог го контролира, Той го поддържа. Всичката енергия в света, това е Божията сила. И казва, Отец ми работи до сега. И Той работи и до сега. Вселената расте още. Преди години бяха дали една Нобелова награда по физика, астрономия. И те изказват там един руски Черненков. Ефекта на Черненков, това е, че от сега спектъра, червеният цвят в спектъра, това, което слъчевите лъчи чрез една призма се разпадат на няколко, на 7 основни цвята. И там Черенков е забелязал, че сега още светът се разширява, движи си, преместване на този червен цвят в спектъра. И сега все още от тези ми работи до сега. Така казва Исус. Преди години някой от вас, ако следи, беше пуснат, може би, беше през 70-те години, края на 70-те, един голям телескоп в космоса се движи. И наречен на името на един голям астроном Хабъл. За да имате представа какво представлява този телескоп, лещата е 6 метра диаметър. И проникваше дълбочина до 9 милиарда светлинни години. Дълбочина. И при пускането на този телескоп един журналист пита един професор, който участва в изработването и пускането, и какво вика ще видим сега с него? А той му отвърща, може би ще видим творческата ръка на Бога, как създава световете. А сега, преди 10 години, беше малко ремонтиран космос, тези телескоп, и беше по-съвършенстван и почна да прониква до 12 милиарда светлинни години дълбочина. Расте Вселената от тези ми работи до сега. И аз работя, казва Исус. И затова този стих, 3 глава, 4 си запомнете го, посланието към Еврей. Всяка къща се строи от някого, а този, който устроил всичко е Бог. Това е отговорът, който дава Словото на всички скептици в този свят. Строи се от някого. Този, който обаче устроил всичко е Бог, който устроил тази вселена. И сега казва апостол, в този дом, който Бог строи, и Исус чрез Него се строи всичко, Той е като Син, а ние сме Неговия дом, ако устроим верни. Бог ни строи. Именно това е предвид апостол Петър в своето първо послание. Вие като живи камъни се вграждате в Божия дом. Бог е този, който ни вгражда в този дом. Той го строи. И така, нашият Спасител Господ Исус Христос е този, който ни вгражда. Ти и аз сме тези живи камъни, които Бог вгражда
своя дом. И сега ще се запитаме, какъв камък в този дом? Какъв материал Бог използва да гради своя дом? И тук малко ми навея на мисълта е брат Питер за това, което нека, че сме пасели се по благодат на словото казва, като си спасен по благодат, не значи, че трябва да се грешаваш. Да решим. Същността е следната. Бог те е спасил. Той те вражда в своя дом. Ти ще вземеш някакво място там. Той определил къде. Той определя. Вижте, аз съм строител. Аз съм взедал много камъни. Но местото на камъка аз го определям. Не камък, то зависи от мен. Аз го определя. И за местото, където съм го определил, за там го подготвям. Именно това всеки един от нас. Бог ни вгражда в своя дом, ама той ни определя мястото и той ни обработва за това място. И той вижда теб и мен светието във вечността. И каква е самата и твоята работа? Това е образ, който Бог вижда в теб. Ти трябва да го пазиш. Той те вижда светия. Те вижда нещо друго. И ти не се страхуваш, че ще се грешиш, а се страхуваш да не помърчиш този образ, който Бог вижда. Това е моята и моята и твоята отговор. Да не помърчим този образ, Бог те вижда светия. Не такъв, какъвто си, а такъв, какъв те вгражда през вечността. Но това не е мое виждане. Вижте, брат, четете Божието Слово и размишлявайте. Бог не вижда светините. Моята и твоята отговора се да не помърчим с нещо, нашето дело, този образ на светиите, което Бог вижда. Това е, което Бог вижда, не друго. Какво беше поведението на израелите в пустинята? Те постоянно мрънкаха, постоянно се оплакваха. А как ги вижда Бог? Замислили ли сте нещо? Как ги виждаше Бог? Когато Валам повика Валак, Валак повика Валам да прокълне Израиля. Няма да си спирам тези подробности, но вижте какво ги вижда Бог. Израелите, които бяха постоянно в негодуване, критикуваха Бога, да Бог между нас е, да може това да направите, може ли да деся. Не гледа беззаконие в Якова. Нито вижда изградено в Израиля. Постоянно негодуваха, постоянно мрънкаха, постоянно съгрешаваха, а той казва, не гледа беззаконие в Якова. Защо? Не в момента, той вижда вечността там. Как ще бъде вечността? Там те вижда Бог. Той те вижда светията, който Бог чрез Христос вгражда в своя дом. И така, ти и аз сме камъните, които Христос вгражда в своя дом. Защото всяка къща се строи от някого. А този, който строи от всичко е Бог. А Исус е верен в този дом. И аз апостол казва, ние сме този дом, казва. Ако стоим, Бог да ни благослови. Да усим и да се видим през вечността събрани. Баща Небесен, благодарим ти за Словото,
за тези истини, които ти ни даваш чрез Своето Слово. Моля, че бъде изпълни с Духа Си, да има страх от Твоята святост и да не съгрешаваме, но да вършим това, което ще служи за нашето освещение. Благодарим Ти за всичко, слава Небе. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Свет през вековете на. Амин.